Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото. Днес сме в театър Театро. Купете си билети за турнето. Не, бих ви казал, че купите билети за 15 март, когато е следващото при Тото в зала. Само, че няма билети. Свърших. Но, въпреки това, тръгваме на турне. На 12-ти сме в Варна летен театър. Това е юни месец. На 14-ти сме в Бургас. Това е юни месец. И на 16 юни сме в Пловдив летен театър. Билети долу в линка в описанието. До тук стая работа. Днес, деня, в който снимаме, е сирни загубезни. Всички, които сте в залата, искам прошка, давам прошка. Хубаво е да го направите, не само вие, които сте в залата, и тези другите пред малките екранчета, към всички роднини, които са смятате, че е редно да искате. Хубав празник е това. Благодаря ви, че сме заедно тази вечер, нямам търпение да се забавляваме, защото днес мой гост е един човек, който, когато го видях за пръв път, разбира се, през медиите, много се впечатлих. Впечатлих се от това какъв тип човек е. Как фриволно, как смело, как с отношение говори, борави с думите. И си казах, откъде това самочувствие? Откъде тази смелост? Ми хората сега ще кажат, него не му дреме. Той всяко нещо, което казва, е извоювал правото да го каже. Обожавам такива хора. Той е човек, който е извоювал да каже всяко нещо, което ще чуете, предполагам, и днес. И което казвал навсякъде. Човек, който е извоювал името си, извоювал и титлата, която носи, защото той е и с титла. Човек, който за който са важни другите хора. Ето това е нещо, което е прекрасно в това, което той работи. Така че искам да чуя силните ви аплодисменти. Няма да разказвам повече, защото накрая ще съдите кое. Искам да чуя силните ви, ама наистина силни. Искам да избухнете както си му е реда, защото започва шоуто, а именно време е да посрещнем моя гост днес. Шеф Мълче! Много благодаря така, както ме представи. Ами то за мен е год, бе. Да. Аз ти благодаря, че приясни ни гост тази вечер. За мен е привилегия да съм тук и след... за първи път участвам на така сцена. Аре, стига, бе! Ма не, да виж, че и аз мога пълна маси и такова. Не само, ти си е напълнил и изобщо е много, много се гордея от това, което виждам тук. Да, и бе, точно теб. А? За какво? Е, как за какво? Това, което е тук, това е твоето мислене. Как за какво? До сега се извинявах за моето мислене. Напротив, не, няма да се извиняваш. Кога се извиняваш, когато само пред майка ти и татко ти ще се извиняваш. Айде, пак майка ти. Но иначе няма нужда. Аз на тях им поисках прошка. Ами защо? Защото първият човек, на който днеска се обадиха, това беше на моята майка, после това на моите любима, на моите деца, моят син се обади. И всъщност силата на ни хора и на нас като хора сме, това е семейството. Семейството носи след себе си всичко останало, но най-вече ни дава сила и смелост. Аз това, което видях зад кадър, това, което вие не сте видяли, че майка му и татко му бяха тук до него, постоянно кръжяха, постоянно го обгрижваха, постоянно се чувстваха, че те са в едно. Значи много е важно да почувствате хората в едно ядро. Аз това видях днес. Браво, поздравление за твоите родители, за това, което си ти. Това е благодарение на това, че това си ти благодарение на тях. Не знаеш? Трябва много да се... Много трябва да си уважаваме семейството и родителите, защото аз съм това благодаря на моето семейство. А, ето това исках да кажа. Моя баща беше такъв. Беше изключително човек, който е с много сериозна визия, с много ясна послания, винаги казваш това, което мисли, никога не казваше неистини и винаги си държеше на думата. И когато човек си държи на думата, означава, че е мъж. И това за мен беше правило и до днес ми е идол в живота. Баща ти си е идол. Точно така. И
Това ме... Знаеш ли какво съм забелязал? Че тия неща, които ги каза, това са устои. Тия устои днешно време са много трудни да ги... да ги спазваш. Хората много трудно ги спазват. Не, не би казал, че е трудно да ги спазваш. Трудно е да вярваш в тях, защото всеки човек има различни модели. Различни модели на поведение, модели, които ти се подават. Но всъщност в Библията и в библейските пътища всичко е записано. Вярвай в семейството си, вярвай в родителите си, вярвай във всичко това, което са добродетели. Нали? Ние сме изтъкани от завист, ненавист и всичко останало, но от друга страна трябва да вярваме в добродетелите, а не само в другото. Това е пътя. Да. Устоите са в семейството, в любимите ти хора. Трябва да си ги уважаваш. Затова Прошка казваш, обажаш се на всички, които наистина са ти любимите хора. Хора, които наистина вярваш в тях. Ти си ми на гости, чакай малко. Имаш ли чашка? Добре, чакай сега. Имаш ли чашка? Ами не, нямам. Стига. Не, стига сега. В кошмари ли ще влизаме? Черешката ли ще правим? Кошмарите ще правим сега. Почнаха кошмарите тук. Ето бе. Тя лети отстрани. Благодаря. Мил. Найма да я гледам, нали, дали е чиста или не е чиста. Айде. Защото обикновено, като седна на една маса, винаги първото нещо, което проверяваме, комплектния прибор в един ресторант. Когато да ходите, в който ресторант да ходите, първото нещо, което виждате, е комплектния прибор. И като такъв, това означава, че е мръсен, не мръсен. Дали е мръсен, означава, че мисленето на собственика, управителя, всички по веригата, означава, че не си вършат работа. То е навсякъде. То това прави цялата картина, ти създава. Дори мръсното меню, всичко останало, всичко е детайл. А дявол е в детайлите. Нали знаеш? Да, и виждам, че твоята чаша е мръсна тук. Не е мръсна, чиста, няма ти кажа за нищо. Айде си. Знаеш ли какво? Понеже ти започна... Ето, я ще си сипам. Аз за първи път е така. За първи път се ме канат някъде на гости да пия уиски. Е, какво не е? Много рядко ми се случва да пия уиски, ма днеска пък виж какво стана. Аз предполагам, че тебе като викат на гости искат... Май твоето е по-хубаво моето, не? Абе, аз сам моето. Твоето... Така. Твоето е бленд. Както и да е, предполагам, че като викат на гости, искат да ти се покажат как готват. В интереси се те случва ли се? Много пъти ми се е случвало и наистина няма хората от какво да се притесняват, когато аз ходя на гости. Аз обичам най-елементарните неща. Обичам домати, люти чушки, сирене, пържени картофи, зелена салата и всичко стана. Дори принцеси обичам много. А пък кремвиши с кашкавал, па това ми е любимото. Дори като си кажа, повярвайте ми, много пъти си кажа на гости и приятели в примерен в ресторанта и много пъти сервирам кремвиши с кашкавал. Защото това обичам. Ама не, знаеш ли защо? Защото ние имаме модели. Тези модели са в нас. На времето аз много обича кремвиши, защото на времето не беше голямата палитра. Това е друго. Сега това е пилеска морца, няма значение. На времето ние сме закърмени с това. Аз мама ми правеше кремвиши с кашкавал, аз го обичах страшно много. Тя ми правеше яйца по панагюрски, неща, които аз обичах. И до ден днешен, като си покажа приятели, по някакъв път им дам това. Това съм аз, това обичам, това го давам. Не, че не обичам телешки стеки, телешко струфел и яйца струфел, и това го обичам. Да. Но когато се сетиш, това е в генома ни, това ни е в мисленето. Това ни е вътре в нас. И когато ние го едем, значи означава, че това така сме закърмени. Ние си носиме, кърмата си я носиме. Знаеш ли, няколко пъти вече ти към семейството обръщаш. Я ми кажи ти, първо, от какво семейство си ти? Откъде си родом? Аз съм родом чист софиянец съм. Да. Мога така по майчина линия, по бащина линия. Само единствено моята баба е от гръцка Македония, затова имаме този твърд характер и това тя е родена в гръцка Македония. Перфектна щипка е. Да, точно така. И всъщност по бащина линия дядо ми е от София, по майчина линия двамата са от София. Не, моята баба и моята дядо, т.е. дядо ми е също пък. Ето, двама софиянци, двама извън София. А това са ми, моята майка, моята дъщеря, сина ми, моята любов, жена ми, нейната дъщеря и това съм аз по средата. Това ми е най-така близкото семейство. Това е човек, което винаги може да се повеш. Обувци! Обувци! Все обувци! Гледай ги! Обувици! Абе, нашето, аз съм чул, мое да не е верно. Кое? Верно ли си носил си люти чушки в детската градина да ядеш? Да, ами ти откъде ги знаеш, Ешен? Ма чакай, мамце. Аз имам в момента сина ми в детската градина. Ако занесе люта чушка в детската градина, ще го изгонят. Така е, аз... Как си носиш люти чушки? Обяснявам, тъй като аз от много малък имам, от 2-3 годишен, първо започнах с честен, защото много обичах госпожа Валякова да е жива и здрава на 90 години скоро. Тя ми каза, че си носи люти чушки. Точно така, тя е жива. Обади ми се скоро да ме поздрави за моя рожден ден.
Тя викаше, бе, дай на сина ти, вика, да не де чесън. Много хареса, много симпатично, че ама се ми мирише сутрин на то чесън. Вика, не мога да го издържа. Не мога като да го малки. Прегърна, да. Не мога да го прегърна. И всъщност аз викам, дай бе, кавай да люти чушки. Наистина, аз от дете обичам люти чушки. От 2-3 годишни, това ти го казвам съвсем сериозно за чесън и госпожа Белякова. И тя тогава, ядяйки постоянно и си носех в, наистина в джобчето люти чушки си ги взимах от вкъщи, защото имах нещо люто. Това е много странно. А на здраве, ти каза ли на здраве? Чакай. Не кажи да. Много благодаря. Не исках да те прекъсвам, че започна да говориш и не исках да те прекъсвам. Странно едно дете форфалак да си носи люти чушки. А бяха ли люти? Или бяха просто зелени? Люти, люти. Много люти. Един път си пипнах още като дете в детската градина, си пипнах ръцете с, т.е. лютите ръце с окото. Окото. Mm-hmm. И отивайки при мама, викаме, мамо, викам, много ми нещо има проблем с окото. Тя, и аз казах, нещо люто, нещо с тия люто, но мислих, че съм си извадил окото. Наистина, за първи път го усетих. Това тичах при нея да й кажа, че нещо има проблем с окото. А наистина страшно лошо е, нали, когато едеш люто и да си пипнеш окото, е страшно. Фалюцино, да, това е ужасно. Да, никой не го препоръчвам, наистина отвратително. Да, като ядете люти чушки и не си ги търкайте в очите, моля. Да, да, нали, запомнете го това. Или като мене с очилата. Да, да. И не ами аз съм с очила. Е, виж. И аз с очила. Аз не мога без очила да виждам, всичко ми се мърда. Аз съм страшен астигматизъм и само с очила хора. И аз съм много зле. Даже вчера си чупих другите очила и сега си имам 3 чифта и добре, че имам тези чифта. Те не са счупени, здрави са. Знаеш, като хода на, там на концерти на тако и гледам да пея без очилата. Така. Добре, ма не виждам нищо. Да, не. Отиваме в Самоков. Е, микрофона виждаш ли? Той до ръката. Да. Отиваме в Самоков. И пееме една песен Хайвера. Страшен купон. Ние сме на площада. Те скачат. Става чудо на чудесата, вераш. Ей, аз по едно време викам... А, не, дали беше Самоков? Не помня. По едно време викам, ебал съм го, ще излез на по-напреде. Така ще стъпа на колоните. Да. Така стъпих на колоните, братко. И какво стана? Е, какво направо долу? Нищо не виждам, вераш. Паднах и крака ми застана между две колони. Ще си чупа крака. Обаче паднал, увиснал съм. Леко си се разминал. Добре, че нещо по-сложно не стана, нещо по-тежко. Право, не, аз бех изтръпнал шест. Да. И викам на учо, викам, а брат, аз не носих очила тогава. Викам, аз май не виждам. Не мога, аз без очила се чувствам като сляп, наистина, смисъл, чувствам се некомфортно, всичко ми мърда. Да. Наистина, миналата година бяхме на морето и си забравих някъде очилата, не мога да си ги намеря. Два дена ходих като, наистина, като е така като тебе. Добре, това е ужасно, ужасно. Мани един път в Ямбул, успях да слезна от сцената, не можа па се кача. Абе, бе, ма. Срам съм брал, яко срам. Е, Ямбул съм брал кошмари в кухнята, много интересно предаване беше там. За кошмарите. Ще стигнем и до кошмарите. Да. Само ми кажи, искам да знам преди това за лютите чушки. Разбрах, че си бил наистина огромен фен на лютите чушки. До ден днешен. И си ходил да раздаваш по строежите лютите чушки. Плеч. Е, точно така. Майка правеше на зимнина люти чушки, турши всякакви. И аз беше наредил едни от до ден днешен ги правя уникални люти чушки. В малки бурканчета. Малки бурканчета. А пък да, също нас строяха блоки. Аз ми се дожляваше към войниците, че нямат какво да ядат или аз им давах люти чушки да ядат. И... А те строят блок? Да, те строят блок и давах на обяд люти чушки и накрая майка ми, къде сте люти чушки? Викам, а не знам какво стана. И знаеш, после разбра, че съм ги давал на това доста така... Ти си изнесъл цялата зимнина? Да, изнесъл цялата зимнина, наистина. Това беше голям... Сладокусно дете си бил такъв. Ами аз до ден днешен разяжам хората, ако да ти кажа. Със сигурност. До ден днешен всички, които застанат около мен, ех бе, стига си ял такава и всички около мен почват да ядат. А наистина, смисъл, аз обичам, аз така и станах готвач, защото да, баща... Да, това ще кажа, така ли го откритва? Не, аз го открих, т.е. баща ми го откри, не съм го открил, аз Бог да го прости, уникален човек. Той го откри, аз, той занимава с коли, имаме сервиз, той с коли занимава, много дълга история в неговата кариера, но всъщност, абе, вика, няма да забравя никога, отиваме на море 88 година, това е когато кандидатствах за готвач, отивайки 88 година, той... Вика, това момче, вика, не да се занимава с тези колег, вика, какво ще съм мръсни ръцете цял живот? Вика, да те направя един готвач. На морето това ти го казва? Да, на морето. А бях се кандидатствал в редута, в техникума по вътрешно горене. Те бяха редута и Вилхелм Пикт, редута беше второто. И аз кандидатствайки там, те ме бяха приели. Аз с много висока диплома бях. Те ме бяха приели. Обаче... Това става, значи, преди да идиш на море. Преди ти кандидатстваш на море. Кандидатствам преди да отида, да. Ти си ставаш и отивам монтьор. Точно. Така и става си автомонтьор, няма лошо. Хората да. Правят това, което могат и обичат. И
После получаваш тази мика, никой няма, не искам да те направя такъв, искам да ти си голям сладокусник, искам да направя готвач. И всъщност така стана, че аз кандидатствах след това в ТОХА. Слава Богу, че приемаха документи до 18 юли, след което аз си подавах документите, приехаме готвач в Банкия, в техникум по обществено хранене. До ден днешен съм, в момента съм председател на Обществения съвет на град Банкия, подписвам всички учебни планове на страхотното училище, което имам. Наскоро бях правих на всички деца семинар, да ги надъхам, за да знаят, че това е професията, с която се избрали. Защото много хора в момента влизат в училищата и не знаят какво да правят. Смисъл, за кандидатства стават готвачи, а всъщност след като завършат 12-ти клас, прекъсвам и микрофона да ти кажа. Само твоя ли? Да. Няма ли ще го направи? Добре, добре. И влезики в училището до 12-ти клас, те не знаят след това какво искат да правят и какво да остане от тях. И всъщност от 5000 деца на година, завършвайки за готвачи, хотелери и ресторантьори, накрая остават само 500 деца. Защо? Защото системата е такава. Хубава. Хубава. Има ли си хора, които са ти били са ученици тогава и до днес да практикуват и да са примут както теб? Много малко са. Много малко са от тях, защото всеки от нас си слава похвана по своя път. Аз, влезайки там, вярвах в това, което съм, исках да се науча да стана най-добрия и слава Богу, благодарение на моята работа, благодарение на моите амбиции, ентусиазъм и всичко това, което да правиш добър продукт, станах това, което съм в момента и знам, че още нищо не знам. Да ти кажа. Все още викаш, нищо не знаеш. Да. А чух, че си бил съученик с Виктор Ангелов. Виктор Ангелов е, ние сме набори, в един випуск бяхме, той беше в съседния клас. Да. И до ден днешен поддържаме добри отношения, приятели сме. Не сме най-добрите приятели, но сме добри приятели. И сега и двамата в Нова телевизия. Ами той скача. Отбити ви при нас. Да, иде при вас. Но пък от друга страна, Виктор е изключително и той е амбициозен. Бил е в главен готвач в Шератон в Албания, в Тирана. Много амбициозен като готвач, много добър професионалист, човек, който знае какво прави, знае какво се случва. Истина, много, много добър професионалист. Адмирации за такива хора, които наистина по емпиричния път са извървяли пъти, за да стигнат до такова, место, което са в момента. И наистина през него също хората разбират всъщност какво е кулинария и какво е кухня, какво е отзад, какви са кряканията, какви са виковете. Защо? Наскоро ме питаха, ако си манче, що се вика толкова в кухнята? Викаме, ние не си говорим, ама моля, ама ела заповядай да ти дам. При нас няма такова нещо. Защо? Обяснявам защо. Да. Защо момент... нема, извинявай, може ли едно... Не, такива може ли не може, обяснявам защо. Защото ние в момента произвеждаме продукт. Този продукт в момента от другата страна седят клиентите. Ние в момента имаме средно 15-20 минути да произведем основно предястие или салат. В тези 20 минути. Когато клиента дойде при теб, той сяда до 20-та минута, той трябва да е получил предястието или основното. Mm-hmm. Нали, основното по стандарта до 22-та минута, салатата трябва да излезе между 8 и 10-та, предястието до 14-та минута. И всъщност, представи си, когато имаш ресторант от 100 човека, какво трябва да се случи? Сядат 100 човека или по-стапно 60-80 човека. Във всички тези пътища ти трябва толкова добре да си построил цялата организация на работа, за да може клиента, който отвънка по стандарт, да получи основно до 20-та минута, предястие до 14-та и салата до 8-та минута. И когато те не го получат, почват да стават недоволни, почват да гласуват. Ей, то ресторантът ми харесва, то готвач нищо не става, готвача не знам си какво. И затова е така. И затова вътре в кухнята е страшен стрес, защото ти произвеждаш производство, което го продаваш сега. Сега. Да. Не си направил сега обувки и ще ги продаваш след една година. Нали? Mm-hmm. А ги произвеждаш и ги продаваш сега. И то това е големия стрес. И затова много от готвачите се хвърлят от 6 и от 10, дали може ми се случи на мене. Или... Еми да, много стресове, стрес в това, защото наистина ти работиш с сегашно, моментно продаване на продукция, която произвеждаш. Ама ти знаеш какво? Какво? Това е сложно. Не, много хора не знаят, виж, много хора, в смисъл това е като да отидеш в магазина и си купиш хубава рокля или хубави обувки, те гледат опаковката, гледат всичко това, което е. По същия начин, отидеш в ресторант, ти искаш да получиш някакъв добър продукт, нещо, което бързо да те обслужат, бързо да ти дадат това, което си там, защото ти след това отиваш и с парите си. Нали, парите винаги носят след себе си следствие. Да. И когато ти отидеш, ти искаш да оставиш нещо, което наистина да дадеш на хората, за да идват пак. Welcome back. Нали, така са ни учили по стандарти. Човек трябва да е welcome back. Щом се върне обратно, значи си го спечелил. Да. Но това, че си го спечелил, не значи, че си го... Той е завинаги. Просто си му отворил вратата. И затова трябва да работиш постоянно да идва пак. Както е при твоето шоу. Защо е толкова успешно? Ето, поздравления. Да, стига, сега.
Ама така е. Защото твоето шоу е плод на всичко това, което ти произвеждаш. И хората те обичат, защото си такъв какъвто си. И като дойдеш при мен в моят ресторант, искаш да дадеш това, което е. Нали така? Ти с какво са? Кому ли замисли? Знаеш какво замислих? Замислих, какво стана сега? Замислих се, ако един клиент е доволен, на здраве. Ако един клиент е доволен, колко човек ще ти доведе и ако един човек значи, е разочарован... Клиент, колкото е доволен, значи един спечелен клиент е равен на трима спечелени. На трима, запомни. Един е равен на всички уважаеми, всичко е. Един е равен на трима, един загубен е равен на 10. Защото много по-лесно идва лошата новина, отколкото добрата новина. То затова и в телевизията, когато всеки път говорим за новини, когато се дават новините, първо идват лошите новини, защото те много по-бързо се запомнят, отколкото добрите. И то това е, така се учат и в журналистиката, и в университетите. Нали? Лоша новина е добрата новина. И затова много трудно ти успяваш да държиш този стандарт и много хора откачат точно по тази причина, защото това е много дълъг процес и ти го произвеждаш всеки ден. Говоря за ресторантите. Да, ме ми струва много сложно. Едно за три и едно за 10. Повярвай ми, доста сложно. Е много нечест. Има и друга статистика. Отваряйки ресторанти, говорим от 100, първите 50 ресторанта затварят на първата година. Говориме 100. Първата година затварят 50 от 100. На третата година затварят 40, а на петата година остават само 10. 10 ресторанта. Ако днеска до следващите 5 години, ако днеска отворят 100 ресторанта, след 5 години ще има само 10. Работещи от тези първите. Това е заради стреса, заради незнанието, заради липса на персонал. И всичко е заради професионализма, който те влагат и всичко той е съвкупност. Няма организъм, който да кажат, примерно както в ресторантите се говори, отиват, готвача е много добър, затова хода в него. Викам хора, викам ресторанта не е много добър. Организма, който произвежда продукта. Винаги трябва да говорим за продукт. Продукта произвежда. И продукта е съвкупност от всички организми вътре в него. Има готвачи, сервитьори, управители, миячи, т.е. стюардинг, посрещачи, хаускипинг, т.е. отивам в хотелите, имаш хостеси, какво ли не. То е много съвкупност. Една хостеса може да ти развали цялата вечер. Един сервитьор може да ти развали цялата вечер. А пък да ти дадат най-хубавата храна. Е, какво това? Като ти са ти скапали, не, ти той те гледал на криво и кисело и ти вика, ма ти... За какво идваш тук? Те ли така ти скъпат? Да, случвало ми се много. Случва ли ти се? Еми да. А пък те ти дадат най-хубавото блюдо. Е, какво това? Да. Ето за това говорим, че не значи, че ресторанта е готвача. Значи, че целият организъм е добър. Аз за това давам пример с комплектния прибор, за това и започна. Комплектният прибор е много, много съществена част от организма, който като го видиш, означава, че някой никъде си бърка в носа е така прави. И нищо не се случва. Сега, знаеш ли... Аз ще да кажа сега, че ме е срам, ама не е срам. Ма що да те е срам? Само една секунда искам после да ми разкажеш за началото. Добре. Така. А, днес празнувам. А, да, това е на продуцента. Това ми е подарък от нашия приятел Маги Халваджан, когато... излезнах от капките. Ни го подариха това. Или не помна. Маскирани или капките ли се? Да, не е важно. Подари ми го тогава и ми каза да го отвориш по хубав специален случай. Паза го 3 години. А, так. И дойде му време. Да. Мога ли аз да направя нещо за Маги, да кажа нещо? Ние да. В момента правиме лидер клас с Маги Халваджан, Ани Цолова и Левон Хампорцумян. Правиме лидер клас, който обучаваме хората как да правят бизнес, всеки с по неговата си философия, неговия път, който извървява и наистина много добре ни се получава. Лидер клас, гледайте го, много е хубаво. Маги, като беше тук на гости, каза ли го се той? Подготвяше се за лидер клас тогава. Да. Сега как да го отворя, това не стане тук, мазале. Бе, аз плюх допреди малко. Е, добре. Така, да ти кажа какво е. Бе, бе! Нашия, кажи ми колко искаш, защото не знам дали ще го мешаш. Еми, малко ми си пи, все пак не ги бъркам, но не, ще го приеме и това. Добре. Какво е? Вкъщи ще ми се скара любимата. Ще сипа да само колкото, буквално колкото да си кажеме на здраве, доложи, това не мога влезне вътре, бе. А? Колко да си кажеме така, но на здраве. Днес, заповядай. Мене ми се случи често да пия, да ти кажа често. Верно? Да.
Па не ти личи. Така. Добра банкетна култура имам. Така, а, така. Днес при Тото прави 3 години. Оу. И ти си ми гост. Юбилей. Да, така че честит рожден ден на всички от нашия екип. Ето, искаш нещо да ти кажа? Да, кажи. Исках да кажа, че нямам чашки за всички, ама ако искате да ви пусна да си пият, да пробвате от Кая. Искате? А, там, някой иска да кажа. Аз ще кажа нещо. Аз съм направил над 1200 прави на черешката на торта и повярвайте ми, всеки ден, когато го гледам, гледам на компютър и гледам те как ядат. Сега гледайте, вие ми как пиеме. Да, бе, да, оня ден Слави вика, че... Слави вика... Ами така е. Слави вика, какво от това при Тото като при веселото кебапче? Викам, викам, ние пиене имаме само готвач, не имам за другото някой да ми намери готвач. Да, стана ми топ, чакай, стува каскета. Стана топо. А, да, е това ще я те питам. Бе, ти си станал готвач, защото обичаш да хапваш. И сега хората хапват такива и си викат, аз обичам да хапвам и аз ще стана готвач и се тръгват да стават готвачи. Защо, защо така? Не трябва ли нещо друго да си готвач? Нещо друго да има в тебе, за да станеш добър готвач? Ти харесваш шапки, що не стана шапкар, бе? Еми, не съм станал шапкар, но пък обичам много шапки. Ема искам да кажа, че очевидно не става само със себе, аз много го обичам. Това е и така. Разбира се, че не става, за да станеш добър готвач. Вижте, в смисъл, виж, тото храната трябва да усещаш. Това, храната е мода, храната е нещо, което ти трябва да го носиш в себе си. Не можеш, аз затова правя много пъти забележки и в кошмарите и в черешката, постоянно за храната. Не можеш, примерно, да слагаш кимион, примерно, на стек. Ми той си отива направи неща. Ние сме свикнали, ние сме закърмени с тази храна, разбери. И като такава храната винаги вони след себе си усещане. Тя е мода, тя е съвкупност от съчетания. Например, да сложиш на това сако, сега ако бях с розово сако, биш ли ще ми отива? Може би не, може би да. Но въпросът е да го пробваш. Но готвачите са хората, които произвеждат храната. Те влагат мисъл. Затова много пъти, когато тия по ресторанти търса в готвачите мисъл. Мисъл какво меню са създали, какво са направили, как изглежда, какво са вкарали вътре и защо го вкарали. Защото много пъти си трябва да задавам въпроса защо. Нали? И когато ти слагаш кимион, примерно, в супа, трябва да питаш защо. И тя не отива там. И затова много пъти домакините готват вкъщи и отварят ни шкафове и падат ни подправки отляво. Дясно те хоп, отляво, отясно слагат и накрая викат е гати манджолек. Еми добре да се супа с кимион, може пък топчетата не има в топчетата да има кимион. Не, бе, ти да сложиш примерно луканка да правиш без кимион си не е луканка. Не е луканка. Еми да. Абсолютно не е луканка. Да направиш кебабче без кимион, а и друг, което слага в кефтетата кимион. Така. Ти, какви са те кефтета? И всеки път им правя забележки за това. И после ми сърът съм бил много, много остър. Ама хора, четете, то трябва да се мисли. Ми то не е ли до непцето, бе? Примерно харесва му човек така да слага. Добре, да, аз това те питам. Смисъл, затова ти казах, че готвача е творец. Той трябва да първо да. преди то затова, ето виж, се прескачвам от тема в тема. Но... Няма нищо, какво ти пука, те слушат. Да, менюто, когато ти го създаваш, ти трябва много добре да помислиш какво ще вкараш в него. Защо? Защото ти първо, ти търгуваш това меню. Това е твоето лице. И всъщност, когато ти знаеш от другата страна кой седи, т.е. клиента, ти за да си добър търговец, ти трябва добре да познаваш цялостната аудитория, т.е. цялостната каста хора или цялостните модели хора, за да можеш да знаеш, примерно, между 20 и 30 какво обичат, между 30 и 50 какво обичат, между 40 и 50, между 60 и 80. Какво обичат? Всеки обича различно. Между 20 и 30. Младите хора обичат, те са модерни. Точно защото 20-30 години вече ние сме в демокрация, в която храната много се промени. Само че хората преди 89-та година какво обичат? Овче сирене, кашкавал, свинска пържова, кебабче и всичко се изчерпва. Да. Не, че това е лошо. Това го е имало. Това са могли да виждат. Нали? И всеки според модела си вижда какво на него му харесва. И когато един готвач тръгва да прави иновативна кухня или да прави модерна кухня, означава, че тази кухня трябва да отговаря на нотерева му и от друга страна да знае с кой ще я продава. И всичко е много важно. Аз също като правя меню, аз примерно 20 години съм в центъра на София и на базата на това аз винаги съм съчетал, защото при мен идват различни видове клиенти от всяко естество. Чужденци. Чужденците обичат хубава телешки стехови, пасти, примерно. Българите над 60 години обичат свински пажори, както ги казах. Модерните обичат модерни салати, бората. Неща, които... И ти трябва да си много гъвка в това нещо. Търговия. Абе, и проучване.
Има и проучване, казвам. Това за мен, това е проучване. Тебе. Ама за да си проучил, ти трябва да познаваш добре аудиторията, т.е. ти да мислиш върху това. Това да. Не е така, си отварям ресторант, аз вика, ето сега скоро пак... Това разкажи за такива неща, това е да си отварям ресторант. Ти вика, добре, викам ти, за какво идваш сега, бе, човек? За какво идваш сега? Защо не дойде преди това да ме питаш какво искаш да направиш, как да го направиш, за какво се случва, защо го правиш сега? Той отворил ресторант? Той отворил ресторант и вика, не ми върви. Как ще ти върви? Викам, ти първо не го разбираш, защо го правиш. Значи има хора, които са добри менеджери или добри инвеститори, има и хора, които правики ресторант си мислиш, че всичко ще върви, то не върви и да. Тръгва да правят нещо, което не разбират. Но... въпрос да се допиташ до добрите хора. Ето тук има един пример. Един от най-добрите ми приятели е тук в момента, гост, доктор Михайлов. Той къде? Е по същия начин. Къде? Здравейте, доктор Михайлов. Ето го. Той дойде при мене, преди да се отвори ресторант. Ето така се прави. Така се прави. Дойде, питаме. Иначе като... да харчи едни пари там. Ма като дойде да ме пита, означава, че този човек знае какво иска, какво да постигне. И пътя му се получава. Само, че има много хора, които не го правят. Защото си мислят, всичко знаят. А не, защото имат его и не смеят да попитат, защото ги е срам, примерно. Егото винаги пречи. В цяло, в всички пътища. Егото... Ти изглеждаш като човек с много его. Така ли? Да. Не, питай жена ми, тя е тук, дали? И тя ли е? Много... Малко. Казвам как изглеждаш. А, добре. Да. Прекъсна. Не, не съм. Защото... Егото винаги носи след себе си. От една страна е хубаво да имаш его, защото в това его седи много знание, познание и така. От друга страна пък и трябва да казваш, че нищо не знаеш. Дай да говорим за знанието. Дай да говорим за знанието. Ти откъде си ги придобил? След училище, какво стана? Ти трябва казарма си ходил. Ли, какво си ходил? Ходил си казарма? В казармата беше много интересно. Бях влизах и в карцера даже, защото... Къде? Влизах в карцера. Знаеш за кого ме вкараха в карцера? Не. Аз... Не. В карцера ме вкараха, защото разфасовахме едно прасе и после се скрихме горе в кухнята, го направих на всички готвачи да едат и те го почнахме да го едем и дойде старшината да ни вкара. Вика, какво правите вие, вега? Ние се бяхме скрили на тъмни лампи и аз имахме стопанство. Предния ден го бяхме убили прасето, заколили, разфасовали и така нататък. След което на други ден им изпържих в пържа в късните вечери, когато кухнята е затворена, тъмно, и ни изпържихме прасето. И всъщност той дойде старшината и вика, какво правите? Вика, ми даме прасе, какво да правим? Но вие сте си марш в кастера. Пръшки ли сте си пръшки? Пръшки, бе, пръшки, заради... Ей, умирам за пръшки. Заради ние пръшки ни вкараха в карцера. Представяш си? А той идва... Старшина, няма го забравя, никога каже се Занев. Старшина Занев. Точно. И какво правите? В маме пръшки. Карцер! Така бе, вкараме в карцера и не съм бил в карцера. Заради пръшки. Заради пръшките, точно така. Е, интересно. И след казармата, какво ти се случва? Къде отиваш? След казармата започнах в Кемпински, тогава японския хотел, стария японския, след което заминах за Швейцария, работих в Мишлен. Ма как си започнал в Кемпински? Не се започва така в Кемпински. Кемпински, моя особено роднина, Митко Гьоров, ми помогна да влезе, защото познаваше директора на хотела, след което той говори с него и аз, отивайки в хотела, кандидатствах. Те ми казаха, тъй като протекцията ми беше голяма, господин Манчев, вика, ние ще ви пратим на панорамата да работи. Аз казах, не, викам, аз съм студент, викам, искам само сутрин. Такова дърва си взех. Само сутрин на закуска, да. Отивах на закуски, година и половина бях на закуски. Повярвай ми. За колко човека и закуски? Закуски между 400 и 500 човека на ден. Не съм бил сам, разбира се. След което слезнах в основния ресторант на този огромен хотел, след което се качих на панорамата. Там станах главен готвач на първия път на панорамата. След което слезнах пак долу, станах главен готвач на целия хотел. И така 4 години накрая излезнах от хотела FMB директор. Влезнах помощник готвач, буташ колички на закуска. А, така. След 10 години излезнах FMB директор. Директор, бил си... Управителен съвет на хотела, бях 4 мол. Години. Ти си бил... И бях мол, имах на 97-ма година, хотела ми беше зачислен на мене целият интериор, целият инвентар, всичко. Отговарях за него, имах салдо около 12 до 15 милиона тогава. Стига. Отговарях за цялата продукция, да. На колко години си бил? Тогава бях на 28. Наистина. Чакай. Нещо не ми работи. Оправи се. Ба ти това го махни, ако искаш. Не, добре ми. Не. Това няма да мине така. Ти трябва ми разкажеш как до 28 годишен ти ставаш материално отговорно лице в хотел с такива размери. Не мога ми кажеш, просто бях тук, качих се горе. Най-големия хотел в България, с най-големите банкетни зали, 432 стаи. Дори правих дипломна работа в Българо-датски колеж, която завършвах, правих дипломна работа на този хотел. И го знаех от...
всичката, да не кажем равно, на всяка една почка му знае, цяло всичките му складове, всичко това, което имаш като инвентар, защото аз съм такъв, аз съм първо много любознателен и второ това, което правя, го правя, искам да го правя по най-добрия начин. И когато нещо ме питат, и затова обучавам моя персонал и моя екип, когато нещо те питат, означава, че ти като човек, който се заяви като менеджер или какъвто и да бъде той, той трябва да отговаря с всичко това, което е. Ако си сервитьор, бъди сервитьор, но ти трябва да знаеш цялото си меню, трябва да знаеш всичко това, което продаваш, за да може да си адекватен пред клиента, защото така се заявяваш. Но да. Това идва от системата, която налага. Това е моята система. Дай Боже, всеки му да изповяда тази система. Ти, но не изповядват. Ти, за колко човека са били там персонал, които ти значи, аз съм отговарял тогава за 250-300 човека работеха. Аз им организирах заплатите, всеки месец им попълвах наличните картони, правих им дружествените характеристики, след което... На 28 години. На 28 години. А, бате, вие на 28 значи, пишете коментарчета в интернет. Ето, този хотел е от комунизма, той в момента е дом-паметник в момента. Това е правен от най-известния архитект в света, той от петте най-добри архитекти, казва се Кишо Хорокава, който почина преди няколко години. Това е хотел, който наистина е дом-паметник и е наистина страшно мислен. За съжаление не попада след това в добри ръце, но от друга страна, това за мен е емблема на хотелиерския бизнес в България. И аз, по принцип, хотелите са ми повече на сърце, защото аз съм управлявал този хотел F&B-то. Имах 250 човека с най-големи банкетни зали. Правихме на ден по 1500 човека банкети и какво ли не. Сутрин вечер, всяка сутрин, независимо от това колко часа свършваш, колко, 8:30 ходех на оперативка при генералния менеджер на Кемпински, когато беше. Всяка сутрин, независимо вечер съм приключил 12:00-1:00, докато минат всички, прочекираш всичко, минало е мероприятието както иде, те са няколко, може да правиш 5-10 на куп, след което сутринта в 8:30 с GM-а на оперативка от шестимата, които управлях на този хотел. Аз бях 4 години такъв. Знаеш ли, знам, може и да не е истина, пак казвам, но знам, че много си се очудил от зеленчуците, плодовете, които си видял там за първ път, като си влезна в втора страна. Си бил си, това дали е вярно, ти ще кажеш. Бил си такъв, тия неща се докарват само от чужбина и то по специални поводи. А там ги е имало на закуска. Там ги имаше на закуска, защото... А, значи е вярно това. Това е вярно, защото тогава хотел имаше договор с Луфханза да се карат директно стоката от най-голямата борса в Амстердам в Холандия. И когато навънка нямаше чушки, да не кажа хляб, в този хотел имаше абсолютно всичко от банани до мандарини, какво ли не. Имаше над 15-20 вида плодове, след което имаше над 15 вида колбаси, какво ли не. А навън хората нямаше какво да дадат наистина, но това беше под договор да. С Луфханза или в едно време държавата седеше за всичко това. То е имало малко... Не, виж, аз като влезнах в този хотел наистина, имах чувство, че съм влезнал в друга държава, защото виждайки всичко, да, разкажи, извън България, което присъстваше, наистина, влизайки в този хотел, аз съм попаднах в чужбина. Така както излезнах от този хотел, отидох в Швейцария, това беше огромно ниво, когато отидох в Швейцария да работя, беше още по-голямо ниво. И тук, когато това виждах тук, тогава отивайки в Швейцария, виждах, че нищо не знам. Разбираш ли какво е нивото? Ти тук си отговарял за толкова хора. Извинно да. Си отишъл в Швейцария. С голямото си его, нали? Защото ме пита, не си имам голямо его, такова много бе. Голямо отивах в хотела, голямо трябва съм на този хотел, сестра ми, благодаря на сестра ми, отивам в Швейцария. Как така? Отивам, защото сестра ми викам, дай викам, намери ми някаква работа в чужбина, викам, стига тук за тапям. А ти не искаш значи да седиш там? Не, викам, затапявам, викам, не искам повече да седа тук, викам, стига толкова. Искам навънка да се развивам. И сестра ми вика, батко, вика, намерил съм ти един ресторант, страхотен, вика, той до нас. Какъв ресторант е? И знаеш колко важно нещо, какво ми казах? Никога няма да го забравя. Сестра ми говори октомври месец с него, с главния готвач Анди, който ми е в... Ето е сестра ми, любима, мой художник. Виж кое е. Да. И какво се случва? Уникален човек. Сега наградиха за тази година, наградиха на най-проспериращия млад художник в Швейцария. Тя е на 48 години, но хайде, най-младия бе. Художник. Най-проспериращ? Млад художник в Швейцария. Швейцария. Точно така. Браво. Браво. Да. Браво. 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 Нейната изложба. Уникални неща прави и наистина се гордея с нея. Това е моята сестра. Моята прабаба е била художник. Както и да е. И тя как ти удря? Октомври ми намира, тя живее в центъра, какво ми намира, казва, викаме, батко, намерил съм ти ресторант. Викам, така ли? И той вика, и аз кога трябва да дойда? Аз мислях, ще тръгвам декември месец. Вика, веднага тръгвам. И той каза, вика, чакате, вика, на 1 август в 9:30. Вика, моля, вика. Това е до година, до година, 1 август, 9:30. В смисъл, там хората работят по план.
Значи, тук такива е мела, утре е мела, други ден е мела, чакай малко. Човека си знаеше точно какво иска, какъв му трябва и, му, и ти казва, искам утре, ела на 1 август 9:30. А това беше октомври месец, предната година. И аз отивайки там... И ти знаеш, че еш на работа? На 1 август в 9:30. Представяш си? Това коя година става? Това става 98-ма. Защото това, това в момента не се случва в България. Представям си, е, тогава се е случвало... За това ти казвам, че... 98-ма. 98-ма. И отивайки там, отивам главен готвач, его, аз управлявам така, онака, не знам какво. Слава Богу, че тогава ръководството ме пусна да отида първия два месеца бях. Първи път, после бях цяло лято следващата година. Чакай, чакай. Как така да пуска ръководството? Ръководството ме пуска. Аз бях готов да напусна, мъчета не иска да ме пуснат, защото ми харесват моята работа. И аз първата година бях два месеца, втората година отидах за цяло лято. Значи те ти угаждат. Добре, Иван, угодиха ми, да. Благодаря на ръководството. Браво. Защото това беше проект, който аз сам си инвестирах в себе си, да. Но това беше за, за доброто за хотела. А ти знаеш ли език? Как отиваш там? Ами аз знаех малко английски, после немски въобще, почнах да разбирам немски. Да. Сега говоря приличен английски. И ти се хвърляш и отиваш. А отиде ли в крайна сметка? Щом ти дава толкова далечно мандата? Отидох, да, на 1 август. И когато отидох с егото си, с това, че аз отивам главен готвач, ще имам да се уча и нещо да работя. А те каква работа ти дават там? Там ми даваха, бяха гардманжет, отивах на секция гарнитури в началото. И след което, отивайки там, той ме направи, но аз фанах язва в Швейцария, бъдете ми, това няма никога да го забравя. Той ме размаза. Смисъл, отиваш се на него, ръководиш хотел огромен, всичко както трябва, отиваш и виждаш там, че нещата са на коренно различно ниво. Затова всеки път ме питат, в България кога ще има Мишлен? Ми скоро няма да има Мишлен ресторант. Обяснявам защо, защото първо не сме дорасли, второ няма хубави продукти, трето няма хора, които да го произведат, четвърто няма. Няма потребители, т.е. хора, които да, да оценят това, което се произвежда в другата страна. И затова няма. И това, когато отидох там, знаех, че вече общо, нали, ме смаза. А този ресторант има ли Мишлен? Този има една звезда Мишлен. И моите готвачи, които работят при мен сега, съм ги пращал всичките там. Всичките, да, по две седмици са ходили. Продължение на 4 години до преди пандемията. Ти развиваш от... Ето го, това е Данчо, който е бил в хотела. Николай, ето това е в Швейцария. А, ти кога е бъде тесенки? А, бе, се та. Да, Швейцария, ето това е в Швейцария, в кухнята, това е един ми главен готвач, който напусна при мен, това е Николай Бачев, другия. Те и двамата са били, това е в кухнята в Мишлен. Погледнете какви са стегнати, чисто, изобщо не искам вътре, да коментирам. Вътре, като аптека, гледай, искам да коментирам. Виж, и когато ти имаш този модел, когато ти имаш това, което виждаш, това, което си вървял през пътя, извинявай, когато влезеш тук и виждаш тая, да не казвам, нали, една образна кафява дума. Нали, като го виждаш това и всъщност какво искаш, какво да им кажеш? Кажи, като, нали, човек трябва да следва този път. И аз не винаги ми се получава, повярвай ми. Не съм и аз, аз винаги съм се стремял към перфекционизма, към това, което да е най-доброто. И по, все пак работим и с хора, но никога не трябва да се отказваме да, да дадем най-доброто от нас. Никога, разберете, никога не се отказвайте да давайте най-доброто от вас. Хубав съвет, хубав съвет. Така е. Би ли ми разказал... А ти изпи ли си го? Ама ти си го изпитвай. Аз сълновага си го изпих. Би ли ми разказал как така развиваш тая язва? От, еми, тази от язва нерви разви... там ли? От нерви, защото първо много се притесних, че от една страна отивам с голямо его, от друга страна виждам, че не съм много зле. И всъщност от притеснение, че той... Ама и езика? И езика също огромна бариера ми беше езика и за да мога аз да се справя, първо страшно много голямо притеснение. И това притеснение ме удари в стомаха, наистина, защото от една страна не го разбирам на 100%, защото те говорят на немски и английски, и от друга страна страшно притеснение, а от друга страна знам, че мога да се справя, но ми трябваше време. И това притеснение ме удари в стомаха, наистина хванах язва, днес имам този проблем с стомаха, пия Nexium постоянно, сутрин, вечер. И това е люто? И това е люто, но обичам си го лютото и затова първия месец, месец и половина, докато свикна, ме хвана язват и после вече след втория месец се отпуснах и започнах и до ден днешен Анди свърши подаря после подарък. Анди до ден днешен, сега заминал Швейцария на него, на него съпруга ме поканил на 60 годишна. Отивам, той е един от много близките приятели в Швейцария, е толкова уникален човек. Да. Това е най-добрият топ готвач в Швейцария, от топ 50-те най-добри готвачи. Има кетеринг компания,
Мишлен звезда ресторант, от най-известните в това, във всички книги го има в Швейцария, дори сега един от тиганите, които пуснаха и в България го има, има го в логото. Това е човек, който наистина вярва в това, което прави. А той да направи този бизнес, преди това, за да тръгне да прави Мишлен ресторант и да иска да прави ресторант, обикаля цял свят. Работи в Америка, работи в Австралия, работи в Ирландия, за да може да види всички кухни, да. И след това си прави ресторанта. А неговият ресторант се намира в центъра на Золотурн, който е на баща му къща, и това преди да започне, имайки го всичко това, което има къща, инфраструктурата има, но той отива да работи навънка, за да се научи. И след това си отваря ресторант. Виж какъв път минава. В смисъл, това са достойни хора, които знаят какво искат, как го правят, защо го правят, но минават по пътя, по целия път. Трябва да мине по пътеката. Да. Знаеш ли? Преди малко каза, че те питат, що се вика толкова в кухнята. В Швейцария вика ли се? Той вика, той ги бие. Той ги говорняваше. Кухнята е ад, бе, ад. Ад, това е положението. Това е. Еми стрес. Клиент отвънка иска 12-та минута чука. 12-20-та минута основното трябва да е навънка. Не знам, аз не знам кога съм ял в ресторант, в който са ми донесли на 12-та минута, каквото и да било, освен вода. Е, трябва съм по-честен. Са, вие това са стандарти. Сте ли съгласни? Ето тук виждам Мишо, мой приятел, перчема. Мишо, какво? Е, има. Само на баничарницата го дадат веднага. Така ли? Ами, така. И ти отиваш един път за 2 месеца, после се връщаш да работиш пак в Кемпински, нали така? Абе, верно ли са те понижили в Кемпински? Верно, първо да. Си бил... Обяснявам защо. Как така? Защото правят събрание на КТ Подкрепа, обяснявам защо. Кога ме размазаха също, това е много важно. Правят събрание на КТ Подкрепа, събираме се пред хотела, когато Иван Зографски купува хотела. Да. След като купува хотела, ние преди това получавахме ни много сериозни заплати, много хубави премии по държавно, нали, това бяха ни от най-добре платените хора. Представи си, навънка хората работеха за по 1000-2000 лева, но не е пари. Ние взимахме заплати между 6 и 7, на всеки 2 месеца взимахме премии, взимахме още по една заплата, което средно в онея пари, говоря 94-та година, пета, тогава взимахме средно по 1000-1200 долара, а навънка взимаха по 200-300. Разликата беше огромна. Повярвайте ми, наистина, заплата. Аз там си бях събрал първата класа и я купих след 3 месеца заплати. Наистина, взимахме много големи пари, хубави пари. Да. След което държавата продава хотела, отива става в Иван Зографски, става частен и естествено като частник, както я съм сега, там се дават парите на свършена работа. Да. И всъщност персонала, защото така не че наследи Зографски персонала, той започна да идваха, започнаха синдикатите и така нататък и така нататък. И правиш се едно събрание, това събрание се направи, аз станах касиер на синдикатите. Където ме бяха записали Иван Христов, а не Иван Манчев. Иван Христов. И аз станах касиер. Иван след Христов което... прави фермата. Иван Христов, да, но Иван Манчев не прави фермата, да. След което... пак ми тук прекъсна. Това не трябва. Да. След което, след като стана това, аз започнах да събирам парите. Обаче, през това време, след 5 месеца, тъй като съм супер амбициозен работник, ме предлагат за главен готвач на основния ресторант. Да стана главен готвач. И ме кана долу, аз ставам главен готвач на основния ресторант. Ти си починал с количката и станеш главен готвач. Точно така, след 3 години ме правят главен готвач на основния ресторант. И ми го предлагат. Слизам долу в основния, правяки ме главен готвач на основния. След една седмица обаче се събират синдикатите с Тренчев, с Иван Зографски. И трябва да дойде екипа, който е от синдикатите на хотела. И в което влизам и аз. Преди това ме извикаха, много важно нещо, и аз съм вече една седмица главен готвач, съм направил на най-големия хотел в България, на най-големия ресторант основен. Храники по 1500 души на ден. След което ме викат F&B директор, който после аз станах на това място, ме вика и ми казва, тъй като разбрахме, че си записан Иван Христов, а не Иван Манчев, те моля да не отидеш на това събрание. И аз му казвам, викам, слушай сега, това няма как да стане. По просто причина, че екипа ме избрал. Няма как аз да ви ме направихте сега главен готвач и шеф на кухните. Да. Изведнъж аз да казвам, ето те го направиха шеф и прави се. След което... Ти ще ги предадеш така? Аз ги предавам. След което на другия ден, това е в четвъртък, ме направят главен готвач в понеделник. Това става в четвъртък. Петък е събранието. Петък идва Тренчев и аз отивам на събранието. Да. На понеделник, представи си, слизайки от панорамата горе на основния ресторант. Да. От 19-та. Слизам долу, главен готвач на основния. След което петък правим това събрание. Аз отивам на това събрание. Да. Понеделник ме пратиха в стола.
Понижи ли са те? Понижиха ме, направиха ме котвач в стола. И когато ме направиха котвач в стола, дилемата беше дали да остана в хотела или да си тръгна. А те сте предупредили, че ако дойдеш на събранието... Ако те ме предупредиха, че ако аз отида на това събрание, вече съм от менеджерския екип на хотела, да, аз няма да остана на това позиция. И така и става. И така и става. И сте остали в столовата. И ме пратиха в стол, обаче викам не, викам, аз ще викам и държа, защото аз съм много... Значи ето тук си глътнал егото. Не. Това направо не е его, това не знам какво съм глътнал. Не, вижте, това беше голям стрес за мен. Да. По проста причина, че нали, много хора се блазнат от постове, от какво ли не, и когато ти предложат нещо интересно, нали, човек трябва първо да знае къде тръгнем и какъв е. Нали, когато си от една страна са те предложили от екипа и персонала, казват, ето те го направиха главен готвач, а той сега няма да ни защитава или той няма да ходи, да, нали, става малко предателско. Всъщност с този идеал, който до днешен го имам в себе си, и тогава ме смазаха, наистина, повярвайте ми, смазаха, ме станах основен готвач в стола и всичките ми са подигравки. Вика, ти отиде на събранието, викам да, нали? Но не ми казаха браво, Иване, не ми казаха да, браво, ти ми защити. Нали, се има тая. А, и сега си в стола. Да. Само, че след 3 години пак се върна в същото място. Сирич, те сте държали долу, обаче след са осъзнали ли? Аз направих си смисъл, мина моето менторне наказание, осъзнах какво съм направил, в смисъл направих това, което вярвам, че така трябва да бъде. След което отидох при FMB директор, му казах, слушай сега, викам аз това, което съм направил, съм му направил, вярвам в персонал, вярвам в екипа, който ми избрал. Казвам, или се връщам на панорамата, не искам да съм голям готвач на японски, да, или се връщам на панорамата, или си напускам. Викам, защото аз вече 6 месеца съм стола. Да. И тогава ми казаха, добре, вика, вършаме те на панорамата. И всъщност тогава ме върнаха пак на панорамата, защото все пак имах някакви качества, бях много работлив до ден днешен. Факт. И когато ме върнаха горе на панорамата, след което пак стана главен готвач на панорамата, после станах на целия ресторант и пак се изградих целия път. И добре де, в крайна сметка оттам... Те са много, смисъл, оттам нататък тръгнах нагоре. Браво! Е това е, защото хората смятат, че това е тавана. Кое? Еми, това да си на този хотел да си... Тавана е на горния свят. Тук няма тавани. Браво, браво. Таваните винаги е според харесва човек. Харесва ми. Виж, всеки носи в себе си нещо, което носи. Всеки има различен капацитет, но всеки дори да каже не мога, поне да е пробвал, че когато каже не мога, да означава, че преди това да е пробвал всичко. Mm-hmm. И тогава да каже, че не може. Че не може, да. Нали, много е важно да опитваме, а не да казваме пред телевизора, че не става. Пред телевизора нищо не се случва. Знам, че само мениш, това сменяш дистанционното. Знам, че от този хотел си отишъл в хотел на морето. Ако е вярно това. Вярно е това бил, за 4 месеца. За 4 месеца си, да, бил там. Отворих един хотел. Това е малко преди хотела. Ресторанта. Това е, аз имам две работи и половина. Тоест, японския, кактус и тези 4 месеца, отваряйки един хотел, вече с моя капацитет, отварях на Златни пясъци два хотела. Бях като FMB директор на двата хотела, т.е. поканихаме да отворя хотела, за да развием храненето в хотела. И след това се прибираш в София. И след това се прибрах в София, мечтата ми беше отворя ресторант и това направих, защото имах вече модел от Швейцария. Как, да, ти вече си знаел, имал си... Знаел си как се прави, знаех си всичко, работейки в Швейцария. Как намери мястото, защо там? Ами, намери го, защото търсих го 3 месеца, търсих това място, вестник по звънете, постоянно отивах, гледах, всеки ден търсих обяви, накрая се бях отчаял и накрая една сутрин, 3 дена не бях купувал вестник по звънете, знам ли си го спомня, някога си го спомня. И накрая на третия ден отивам пак, купувам, отчаян вече, чудя се какво да правя и виждам, дава се ресторант център. И като пише, дава се ресторант центъра, първото нещо, когато тих, купех се по телефона, 10 часа отидох. Отидох, видях се със собственика, видях се с брокера, който го продаваше, след което той, собственика, се чудеше между мен и един китаец. Китайски ресторант? Аз викам, да, китайски ресторант. И аз му казвам, слушай, със звънко, викам така и така. Аз тогава му казвам, викам, слушай, го свинчал, викам така и така, аз съм, искам да работя. Аз съм такъв, бил такъв, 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 но аз искам ресторант, който да го развие, да го направя марка и бранд. И след което той каза, китайца няма да го вземе, даде ми го на мене и до ден днешен 20 години. Знаеш ли какво? Единия, втория, третия и после други ресторанти. Как си го започнал това? Започнах го като човек, който посервира. Имах двама готвача, който един готвач... А, не си бил в кухня? Не. Аз го създадох ресторант като сервитьор. Защо? Ами защото имах двама много силни готвача в кухнята, а пък аз от друга страна съм много човек, който добре умее да продава, умее да говори, умее да дава стойности и всъщност го развих ресторанта като сервитьор, а не като готвач. И
първите 10 години не излезах от ресторанта. Това е в Лозенец. Това е втория ресторант. Това е втория, който в момента го затворих. 13 години го мъчех. 13 години направих му ремонт и какво ли не. И накрая викам, не става. След ковида много ни повлия ковида. Ковида наистина ни удари много. И след ковида пробвах го една година, от които 9 месеца го дотирах. 3 месеца беше напред само. И сега ще го правя шоурум. Шоурум? Шоурум за другата фирма, да. За другия... Кухненските оборудване. Аз имам 3 фирми. Майко ме. Браво. Аз имам един подкаст. Ема, ти си супер успешен, така че... Въпросът е какво имаш, въпросът е какво създаваш. Да, да, да. Най-важното нещо, ето това е от Стив Джобс. Има много хубава реплика. На мен не ме интересува колко пари изкарваш, а какво създаваш. Това е много важно нещо, защото всеки се цели в целта. Пари ли ще е, стойност ли ще е нещо. Винаги никога много малко се целят в пътя, което ще стигнат. Това са само средства. Всичко трябва да вървиш по пътя, който ти създаваш и да го преш по най-добрия начин. Това вярвам аз. Да, да, да. Ти колко цигари? Аз може ли се запава една? Почти колко ти кева? Имаш ли устройство? Имам, имам. Добре. Исках да те питам... На здраве. Едно много важно нещо, което на здраве. На здраве. Чай, сега нещо задавих. А сега съм добре. Да. Чул съм за ресторантите, че като ги отваряш първото и едно от най-важните неща е локация, локация, локация. И до днеша вярвам в тази максима, защото когато... Ти търсиш ли тази локация? Ами не, аз търсих първо да има помещение. Първо тази локация помещение. Е ненормална. Значи тя е уникална локацията, но аз търсих помещение, което наистина да отговаря на... И много важно нещо, аз търсих малък ресторант. Никога не съм търсил голям ресторант. Никога не съм... Първо, защото аз като собственик не се познавах. Аз не знаех дали ще оцелея или няма да оцелея. Това е много важно нещо. Търсих много важно нещо, малък ресторант. И всъщност той беше с 9 маси центъра, с една малка кухничка и едно мазе. Това беше. Нищо друго. Оборудването? Оборудване нямаше. Почти една малка кухня. Това ми беше. И всъщност аз на базата на това, започвайки, и аз леко по леко започнах. Това, после видях мазето, че изфърлихме два контейнера, направих там кухня, след което затворих втората кухня, да, след което взех Солунска и вече ги съединих 2 в 1 и направих аз всъщност втори ресторант, де-факто след 3 години отварям втори ресторант, защото Солунска беше съседен ресторант. То, аз направих тонело долу и ги съединих 2 в 1. Да, Белчев и Солунска. Да. И ти си на Белчев. Точно. Реално. А после това Яфата ли е горе? Ето, това е в момента центъра. Това е... Яфата е от горната страна на Витушка. Това, което ти взимаш, не е Яфата, тя е по-надолу. Тя е нагоре. Яфата затвори вече няма. Да, тя отдавна е. Нали, говорихме 5, 10, 20, нали? Да, да. А защо взимаш втората част? Втората, за да стигна, защото до мене правят дивака, който дръпна страшно много от работата ми, направяки дивака. Те са 500 места. И аз, повярвайте ми, правих много сериозни обороти и всъщност се отварят дивака и бам, на 60% ми пада. Кажи, бе! И тогава трябваше да изкоча с нещо и това отворих Солунска. А защо ти дърпат хората? Защото нов ресторант, много малко по-евтин от моя, ново, и те започнаха да ходят там. Ами, и после се върнаха при мен, разбира се, но това е друга тема. Храната същата ли? Е, много по-зле. Не. Не, бе. Шеф. Исках да кажа... Ти ме разбрах, какво исках да кажа. Аз много добре те разбрах, ама да ти кажа сега. Мисля, че за нищо не става сега, какво да ти кажа. Слушай, ти си как? Ти си кошмар. Да? Ти си кошмар. Защо? Защото си честен. То може би това е. Аз като отива някъде казваме, викам човек, викам, какво правиш? Е, скоро ония ден ходих на един ресторант и викам, а викам, погледни си, викам, масата, викам, как мога ви сервираш ледарка, е такава. От друга страна си слагам супер скъпи покривки, супер прибори, супер, това е ледарка за 2 лева. Е, викам, къде ти е? Нали, човек трябва да отговаря с всичко. Нали, представяш се? Някой да смени ледарката. Не, ние не сме в кошмарите. Да. Абе, не знам дали не сме. Знаеш какво много ми харесаш, като разпалиш? О, да. Много ма кефиш, направо. Да. Как попадна в телевизията? Е, това е много, това е благодарение на Андре Токев. А, така. Андре Токев ми е добър приятел. Ние създавахме с него асоциацията на готвачите. След като създавахме асоциацията на готвачите, ние направихме радиопредаване. Радиопредаване в Франс Интернационал, френско радио, което водихме всяка неделя кулинарни съвети с Манчев и с Токев.
Наистина, ето го, ето го, мой приятел. Човек, който, правяки асоциацията, създавахме асоциация на готвачите, след това станахме радиоводещи, на него му предложи като отиде в TV7. И като отиде в TV7, отивайки там, те му предложиха да води кулинарни съвети с Сава Цеков в сутрешния блок. След което му предложиха предаване да прави цялостно Гурме с Андре. И вика, Иван, искаш ли да застанеш на моето място, аз да... Той да води Гурме с Андре, аз отида на неговото място в сутрешния блок на TV7. Бе, ти не си ли позамисли да кажеш? Или след радиото имаше така смелост или... Ми аз имах смелост, но друга страна пък викам защо. А е много важно нещо. Отидох там, защото аз отидох без пари. 3 години съм работил без пари в TV7. Само, че в TV7 ми изписваха името. Много е важно да ти изписват правилно името. Иван Христов. Къде ти да бъде това? Иван Христов. Иван Манчев. Ресторант както с Иван Манчев. Това беше за мен достатъчно, за да може да почне да се пише името ти правилно, да, и ресторанта. За мен това беше, защото разработвах моя ресторант. Бранда. Никому неизвестен ресторант. И това беше за мен най-важно, защото все пак щат по телевизия, макар че не беше една от най-гледаните телевизии, но ми изписваха името правилно и ресторанта. И в продължение на 3 години работех без пари. Там, което няма нищо лошо, няма, това ми беше парите. И аз исках това да правя. И оттам се запознах с Наско Малев, който напусна TV7, т.е. BTV, бил е водещ на продуцент на сутрешния блок, скарва си, тръгва, идва при нас, той да ни оправя сутрешния блок в TV7, което ни изгони след това, след 2 месеца и половина, така ни го оправя, че ни изгони. След като ни изгони, обаче, пък аз имах много добър контакт с него и до днес се чувствам прекрасно с него, изключително Наско Малев, неговия прадядо е академик Малев, който е създател на, той е военна болница, той е академик Малев. Изключителен ерудит човек, който наистина е уникален, Наско Малев. И той какво прави? Отивайки, изгонвайки, аз обаче се направих много добри приятелство с него, да, след което след 1 месец, след 6 месеца ми се обажа. Викам, Наско, какво са? Той ми се обажа. Абе, вика, Иване, сега ще правим ново предаване. Какво предаване? Вика, не се махам от TV7. Не, бе, вика, в нова телевизия, вика, ще правим черешката на труда. Викам, каква е тази черешка? Вика, аз вече не съм в TV7, вика, ще правим черешка. Обаче, вика, трябва да минеш през кастинг. Викам, добре, няма проблем, ще мина през кастинг. И много... Какъв беше то кастинга? Кастинг, те поканиха доста готвачи кой как да води, но все пак единственото предимство при мен беше, че аз преди това 3 години съм водил лайв телевизията. Всяка седмица по 15 минути имах лайв в TV7. Да. И накрая приятелството ми наистина стана добре, че и той каза, Иван ще бъде. И така започнах черешката на тортата, днеше 12 години. И как ти описаха черешката на тортата? Черешката на тортата ми описаха като едно предаване. Тогава дойде човека, който собственика на правата на предаването, който дойде от Унгария. Седнахме в моят ресторант в центъра. Направихме една вечера. Той обясни какво ще бъде предаването. Се канат 5 звезди да влезнат, 5 звезди да се влезнат в къщите им, да се види тяхния натурел, тяхната същност като хора, обясни цялата концепция на предаването и всъщност тогава ме избраха и мене, когато ти си водещия на това предаване. Да, мен не сте ме викали в това предаване. Ами, ние те каниме много пъти, обаче ти се отказваш. Абе нещо не иска, иска си запази твоето неговото лично пространство, не иска да му се показва. Не, но пък ако обещаеш някой път, няма да те насилвам, но истина, но все пак има какво да кажеш и какво да покажеш. Аз? Да. Няма да те карам да обещаеш, защото не искам да... Забъркаме ние яйца там и ти да го гледаш, това я кажеш. Е, ще така ли се прави, Юриславе? Ще ти кажа някоя критика сега. Ти сега, дали си дошъл при мен? Това не се... Значи не слагай Кими от суфтетата. Дали искаш нещо? Дали искаш нещо да... В смисъл, няма да те пуща да... Ако не ми хареса... Сези му опаткаш. Е, ще бъде малко се... Аз някакви приятелски. Нещо, да. Добре, и ти в крайна сметка започваш това нещо да го правите. Не се ли чувстваш дискомфортно да говориш така за тия звезди, които са издъвили? Ами в интерес истината по никакъв начин. Защото аз спомням начин... един път едно щрасово яйце с бургия се отваряше. Ами това... Да ти кажа. Не искам начиня. Да казвам лицензурни думи, но... Не бе, не без лицензурни думи. Просто се чуда ти как реагираш. Бих се по телото, те припадал, това няма тета коса и така стана без коса. Знаеш колко се бих. Е, затова съм си с каскета да не се отдрам по косата, видиш? Ще ти обясна... Чакай, че са много неща ми влезнаха в главата сега. Разказвай, какво ти пука? Да, как да. Започнахте първия ден? Първият ден бях много, много интересно, защото първи ден, когато влезнах в предаването, аз треперех целия, не знаех какво ще говоря, как ще говоря. Добре, че бяха до мене Косо и Данчо. Косо и Данчо са уникални сценаристи, които седяха до мене. Те и двамата ги няма, сега си го водя сам.
Да. Нали? Но в началото те ми помагаха много, защото започвайки да говоря, аз искам от една страна съм естествен да съм добър, но те от друга страна. Абе, сега тук кажи го нещо по-добре. Викам, чакай сега, викам, нали? Имахме такива пререкания, но те ми помагаха много. В началото бях много дървен. Повярвай ми, много дървен, защото от една страна коментираш звезди. Ето, това искам да кажа и аз. Коментираш хора, които наистина са достойни, хора, които са с някакъв път. И от друга страна заставаш от теб един готвач, който почва да им говори... Професионален. Професионален, да. А не те го са лъжа, лъици. Това. Те да. Са лъици. Те са лъици, точно така. И като такъв ми трябваше малко време, но вече след... първия сезон се отпуснах, на втория сезон вече нямах никакви проблеми, вече не ми пукаше въобще. И добре, ако кажеш нещо, после като срещна тия хора, не ти ли кажа? Значи има хора, до ден днешен, повярвайте ми, до ден днешен хора, които не ми говорят. Има до ден днешен такива, които не ме поздравяват и не ми говорят, защото съм бил много лош в черешката на трота или в кошмарите, едно от двете. Но това е такъв е пътя, но пък аз съм истински, съм такъв какъвто съм. Да. И като си кажа нещо, си го казвам така, както го мисля. Така е станало и в Кимпински. Така е станало и в Кимпински. Ето това исках да кажа, че искам да разбера как си станал такъв човек. А ти си минал пътя. Моя баща беше такъв. Имал съм модел. Майя. Майя, да. Имал си майя. Майя, да. Нали, това носи след себе си, това, как да кажа, носиш си го в себе си. Но когато си имал моделите и моделите винаги носят след себе си път и въпрос да си го избереш. Дай Боже, моите деца да говорят така за мен. Дай Боже, дай Боже. Заслужаваш. И какво в крайна сметка? Моите деца ми подариха тати, ти си най-добрия баща на сега на моя рожден ден. А другата, тя пък говореше за мен колко харесва да съм припознава в това, че аз съм нейния път, който е видял моя модел на моята любима дъщерята. Смисъл, тук са, ето ги. Ето ги. Ето. После да се видим. Казал съм. А? Казал съм му, после да се видим. Не тръгвайте да. Веднага. Да. Кажи ми, по време на това нещо... Ето е дъщеря ми. Ето, тук слушайте. Съм малко по-старичка, по-дебеличка. Абе аз ти са си по-млад. Пак ли гледам добре, тати? Супер е. А, добре. искам да знам... Ето от черешката. Елина, Вики са тук, всичките са тук. Само сина ми го няма и малкия. Малкия ми го няма в голям бомбон. Еми, ще те ще гледат, по-добре да, от мен. Да. Искам да знам в черешката. Кажи за черешката. Имаше един момент, в който ти, всъщност ти какво гледаш на лаптопа? Монтиран епизод ли гледаш? Не, аз гледам суров материал. А, е, това искам да знам. Суров материал гледам. Материал, който е полумонтиран и гледам всичко това и след което това се нарязва и се качва. Един път на един от сезоните станах продуцент на предаването, по съпродуцент. Моята фирма монтираше на черешката на тортата и такъв... Чакай, каква фирма твоя монтира? Готвачите ли монтират черешката? Каква фирма? Още една фирма ли имаш? Не, тогава... Към мен е Тодорова. Да, велика певица, човек. Страхотна. Велика. Уникална. И какво? И какво? И тогава това... искам да кажа, че когато човек трябва да прави нещо, когато трябва да го прави съзнание. Също аз тогава, взеки това предаване, смисъл взимах да го монтирам аз. Смисъл монтирах го моята фирма. И всъщност тогава добре, че беше продуцента на телевизията, господин Ванов, да ми помогна. Каква фирма имаш ти за... Чакай, ще ти разкажа. Чакай, бе, чакай. Чакай сега. Иска да кажа нещо много важно, да, че човек трябва да прави нещата такива, каквито са и да когато го прави, защото аз критикувам хората с ресторантите, но изпаднах в същата ситуация с предаването. Защото с партньора ми, който бяхме в телевизията, се издънихме. И като се издънихме, добре, че продуцентът на телевизията ни е много близък и ме спаси. Но всъщност тогава разбрах, че когато човек трябва да прави нещо, трябва много добре да си разкадрово всичко и да инвестира по най-добрия начин. И когато тръгва да прави нещо, трябва да е минал целия път. И тогава щях да се издъна жестоко, добре, че беше продуцента на телевизията, наистина. И той ми помогна страшно много. И след това викам, не ми се занимава, почне по другата. Викам, не почне искам да правя това. Само съм водещ и се занимавам съвсем други неща, но не е да правя телевизия. В смисъл, бях продуцент по един от сезоните. И след това казах не. Но пък от друга страна, кошмарите съм там, вече е друго. Айде да ми говориш за там. О, и вие това чакате, нали? Да. Да кажа. Друга вира. Да кажа за там. Да, защото... Не, и двете предания са ми любими. Черешката е нещо, което ме изгради като човек, виждайки многото модели, профили на хора, които влизаш им в домовете, виждаш през храната, през това какво им е мисленето, какво им е хоризонта, какво им е бъдещето, какво им е миналото, всичко. Да. Храната издава много.
И черешката е много... И двете предавания са ми изключително психологически, са до криалите, тъй няма нищо подправено, няма никакъв сценарий, както съм сега, така си коментирам черешката. Ако ти кажа, че ти си изготвиш, ти казвам, че не готвиш добре или нещо, да, не ми харесва. Так, так си казваш. Да. И всъщност през двете предавания едните научаваш през предаването за бизнеса, какво не трябва да правиш и защо си стигнал до тук, а другото научаваш хората, какви са като модели и като поведение. Така че и двете предавания ги гледайте, наистина са уникални. Добре. Кажи ми... Вярвам в тях. Коя година започва черешката? 2011-та, на 6 юни е първото излъчване. Ти 2011-та вече имаш два ресторанта. Три? Два на морето? Два ресторанта. Два ли са? Да. Два ресторанта. Колко персонал е това? Тогава имах около 45 човека. Занимаваш се с два ресторанта на две различни локации. Всеки си има собствения дерт. Mm-hmm. Имаш 40... 45 имах тогава. 45... Да. Живота, които разчитат на парите, които ще изкарате с тия ресторанти. 45 семейства. Да, семейства. И се нагърваш да водиш предаване. Да. Така. Ти го правиш това. Ресторантите стават 3. 3. А, така. И стават 70 човека. Стават 70 човека и едно предаване. 2012, да. 2012. И някой идва и ти кара, правиме кошмари в кухнята, понеже ти си много свободен, да ходим по селата. Не, и аз съм файда. Аз бях инициатор за това колко нещо. Колко ръце имаш ти, бе, човек? Шива. Аз бях инициатор за това нещо, да се случи кошмари в кухнята, да, защото процента на телевизията Ивайло Вандов му казах, викаме, стига тази черешка, викам, 3 години е снимал, викам, дай нещо ново да направим. И постоянно го ръчках, викаме, дай нещо ново да направим, викам, кажи нещо. Мисъл и той ми се обажа, аз бях на морето. Това е в, това е в Плевен. Това е Манчева и тя е Манчева. Манчев и Манчева. Да, Манчев и Манчева. И му казвам, викаме, така и така, викаме, да нещо ново да направим, викам 3 години и половина, викам само говоря, викам нещо различно. И той ми се обажа, аз съм на морето, и той ми се обажа, викам, Иване, намерил съм ти ресторант. Аз намерил съм ти предаване, викам, какво предаване си ми намерил? Кошмари в кухнята, ще се казва, вика, ще правиш, вика, ще коментираш, колко да пратим и американския вариант. А то не е ли английски? Не, американски. Да, Гордан Рамзи е американски, ама той макар че англичанин го прави в Америка. Аз не знах, че е така. Да. И след което той ми го прати предаването, видя го, викам, това предаване е моето предаване, защото правя себе си. Да, така. Аз съм себе си. И като го направих, в смисъл започнахме го и наистина първата година беше голям бум, втори сезон, трети, ние вече сега го излъчват повторения, правиме, убиваме рейтинга на всички. Но не е важното това, през това предаване ти научаваш много неща. И сега ще правим нов сезон. Браво. Знаеш ли, на здраве. На здраве, шеф. Това предаване, конкретно, да. Кошмари в кухнята, да. С жена ми се убиваме, човек. Значи, YouTube, гледаме го по телевизията, са повторенията, гледаме ги, въпреки сме ги гледали няколко пъти. Mm-hmm. Гледаме ги пак, убиваме се да гледаме кошмари в кухнята. Всъщност, по нова телевизия гледам само това и Жоро Игнатов, трябва да съм честен. Ай, благодаря. Да, благодаря. Защото и двамата сте способни да си кажете всичко. Ами да. И си е... А пък само като се ядосваме, да видиш какво. А пък да видиш какво става. А пък... Това е Пловдив. Спомняш ли си първият ресторант, в който отиде и ти как се чувстваше, като тръгнахте натам да кажеш, ей, отиваме да го снимаме това, бе. Имахте ли разграфирано, знаехте ли какво се случва? Не, нищо не знаем. Кажи ми, как се прави това? Значи, предаването е изключително интересно. Първо, аз не се запознавам с участниците. Аз никога не се запознавам с тях. Аз не ги познавам, познавам им само през това са ми подали брифа. Те какви са, какво са, но аз физически никога не съм ги виждал. Да. И винаги, когато те ми дадат някакъв бриф, какви са им проблемите, какво се е случило, така, винаги това се променя. Защото първо това е реалити, ти не знаеш, защото ти ги натискаш психологически, говориш, натискаш и ти не знаеш те на къде ще тръгнат. Дай, дали ще е така, дали ще почнат да реват, ще плачат, ще... защото аз съм брутален. В смисъл, брутален, истински, да. И ги натискаш, докато те не извадат всичко от себе си. Да. И това носи след себе си, не знаеш той на какво ще тръгне и на къде ще тръгне. И по много пъти се променя цялостната визия. Ние променяме всеки ден, променяме дори всеки 5 минути променяме за следващите 10. Не знаеш какво, не знаеш какво идея. Ще стане. Има ли типажи, хора, които срещаш? Има различни модели. Посмета, отзад неща. А, това мърда, да. Има различни типажи хора, които... А, това мърдаше на стената ли? Да. Шаранче. Е, това е в... Това е в Пловдив. Как ги помниш вече? Да, е, как 90 предавания са направили кошмари в кухнята. 90. Ужас, аз не помня кой ми го става при 2 седмици. Е. А, е, да, не помня. Всички ги помня. Добре. Разкажи ми.
Има ли типажи? Има ли, примерно, този човек е ревлю? Той няма да издържи на стреса. Той ще се скефи и ще каже, аре да го направим. Аз имам... Типажите винаги ги има, но влизайки в тяхната... Виж, това предаване е психологическо предаване. Това е само храната е функцията, но всичко останало е психология. Да. За може ти да разбереш този човек, защо е стигнал до тук, ти трябва да му влезеш в обувки, трябва да му влезеш в неговото мислене, трябва да му влезеш в неговия бит, в неговото семейство, в неговите деца, в неговите родители. Да разбереш всъщност той къде е, какво е, как е. Всъщност, но това ти отнема време. Ти започваш през въпросите, защо, как, какво се случи, разкажи, какво направи, как ти се стигна до тук, защо фалира, защо или какво не направи. Всичко това носи след себе си мисъл. Аз се изморявам страшно много, защото ти трябва да влезеш в неговата глава, да влезеш отвътре. Защото обикновено, когато виждаш, ние хората живеем с опаковки. Ние сме всичките, мериме хората по опаковката, т.е. мериме ги хората по корицата, не по съдържанието. И всъщност, когато гледаме хората, ние трябва първо да виждаме корицата, но след това да четем и съдържанието. А мен това ми трябва, защото аз трябва да разбера какво да му помогна. Защото има едни, които се развел, па жена му не му дава, па не му такова, не знам какво му се е случило. Тя бе, жена му не е дала ли каза? Еми да. Не му дава се разведат, да, тази, че или, каш, да, или му е взела, или му е не знам какво му се е случило, или найема, па не му дателите, па на... Те са сто неща. Па кредити, па пари. Кредити, па пари, да. Па това, пък... А и другата страна, винаги задаваш въпроса, защо ти, защо отвори този ресторан, какъв е твой порив, а? Защо го правиш? И аз това казвам. Защо го искаш? Нали? Защото аз знам, що съм го искал, аз съм имал модел, аз съм знаел това тогава, да. Това съм могъл да правя. Но, примерно, хора, които никога не са го правили, да и нямат пари. Защо имаш пари едно. Ага. Нали, взимаш най-добрите. Да. Или хора, които знаят какво правят. Но от друга страна... А що го правят тогава хората, които не знаят какво правят? Наследили са ресторант и какво правят? Ма защото си мисля, че е лесно, защото всички в България особено живеем, че като виждат един ресторант и той е пълен, викат, той изкарва много пари. Ти знаеш колко е пълен. Ма той заснема един час и половина от 24 часа. А другите 22 часа и половина е празен и няма никой. Ама за тези 22 часа и половина празен седат 30-40-50 човека персонал. И всички, защото мислиме, че когато ресторанта е пълен, те много печели. Напротив, само да кажа за ресторанския бизнес и общо, в общо приятия бизнес, че хората печелят, в ресторански бизнес се печели между 20-25%. Всичко станало е разход. Ако аз направя днеска 100 лева, т.е. на месеца направя 100 лева, означава, че накрая на месец съм взел 25 лева печелва. Това всичко останало, 85 лева отиват в разходи. И някой, ако тръгне да прави ресторант, никога не го отваряйте. Никога. Нещо, което не разбирате, не го правете. Да, това е много хубаво също... да се каже. А? Това е много хубаво да се каже. Аз знам, че ти, като си отворил... Абе, ние си говорим... Виждаш ли сега как реагират хората, когато гледат това предаване? Еми хубаво, това е. Ето, виж, това е, нали, погледни... да не казвам, помера чупат. Ето, да ти го казвам. Чупат, в смисъл, не може в едно меню сервират ти и да има шоколад от магазина. И аз викам, ще може да си поръчам шоколад и те вика, да, в момента чакайте малко и отиват и в момента отиват да го вдухват и ми го носят. Честен кръст. Ето това, да се смееш и да плачеш и какво да правиш? Кажи ми какво да правиш. Не. Разкажи ми много такива истории. Разкажи ми, спомниш си първия път, къде сте отишли, какво си поръчал? Спомниш ли ги тя? Спомня си в кошмарите ли? Да. Първия път, когато отидох, примерно видях в Лозенец, беше ресторанта тук в квартал Лозенец, около него обикаляха пъхове. Много важно. Пъхове? Остави това, ама и пъховете. Това не е най... В центъра има навсякъде пъхове. Много важно нещо. Слушай, ресторант. Ресторанта беше пълен с хлебарки, нямаше такива хлебарки. Навънка на градината обаче имаше доста известни хора. Аре бе? Да. Защото и като... е на център. Остави какво е центъра. В смисъл, виждайки един ресторант, виждайки, отивайки само до туалетната, ти виждаш пътя. Пътя вътре беше кочина. Мръсно, гадно, гнусно, отвратително. И когато отидеш до туалетната, ти виждаш цялата картина. Аз затова давах пример в началото, пак свършам. Мабе, ама ни ми чашата. Е, празна ми е, бе. Празни, аз ще да, виждаш комплектния пример, виждаш мисленето. Да. Това е много важно нещо. Отражение. И всъщност, когато виждаш, че отвън седят едни хора, които наистина, виждайки ресторанта, виждайки, че той е, за нищо не става този ресторант. И виждаш хора известни, това означава, че ние въобще не сме взискателни. Няма никаква взискателност, няма никакво себеуважение.
Смисъл, ти трябва да уважаваш и себе си. Аз също ходя по някакъв път, правя компромис с себе си, отивам в някакъв гаден ресторант. Ето, компромис с себе си. Естествено, отивам в един ресторант, който е отвратителен. Аз го знам, че е гаден. Ама аз ти го казвам, че е гаден. Е, с доктора бяхме на този ден. Ами за къде отидат? За какво отидат? На един ресторант, не на този, който хотел, а на един друг. Да. Както и да е, знам, че е, опа, знам, че е гаден. Да. И изказвам, тук нищо не става. И наистина нищо не ставаше. Само картофите бяха хубави. Да. Ама трябва да уважаваме и себе си, защото много хора правят големи компромиси със себе си в тази посока. Той в живота прави много компромиси. Да. В името на какво обаче? И защо? Нали, бих ти направил компромис, защото са ме поканили, защото приятел, защото това семейство правим също компромиси. Да. Много неща правим компромиси. Но трябва да си обясняваме винаги думата защо. Защо да? Защо го правим? И за какво? И ти какво? Чакай са. Е, аз пак те разсек някъде. И ти какво? Не, защото искам да знам с тия хлебарки и плъхове са. Ами хлебарки и плъхове всъщност виждах. Ти какво си поръча да ядеш? Виждах, аз си поръчах едни кюфтета, които били героя на менюто. Той ме вика герой, той ги правеше от замразени меса. После като видях вътре какво се случва, едни замразени меса, едни чудеса. Викам, леле, викам, това е готово. Извадех му цялата кухня навън, като това беше първият прецедент. Кошмари в кухнята, извадях цялата кухня. Викам, а те ще правим първо предаване и те не знаят какво се случва, защото те и те не знаят аз как реагирам. Да, оператори гонат, тичат, редактори. Гонат, тичат, от викам, вадите кухнята, викам всичко ще извадя навън. Вади цялата кухня. Викам цялата кухня навън, викам да се оправи. Цялата кухня извадих навън. Те не знаят какво се случва. Викаха две контейнера, два камиона с контейнери, свалиме бокуците вътре. Моля ти се, беше страшно. Е, добре, да. Чакай си. Ама то си е пред теб, как да ти го дам повече? Да, извинявай. Ама твоето по-хубаво. Ай, ако сега ще си като правите тия ремонтите и тия неща, кой ги прави тия ремонти? Кой сега обяснявам. Предаването е 100% собственост на телевизията. Аз имам договор с телевизията. Само аз. Всичко останало. След което ние плащаме абсолютно всичко. Ма фирми ли идват да се трудят да ги ремонтират? Само ние. Телевизията не имаме кой да прави ремонта. Ние не имаме хората. Ние плащаме абсолютно всичко. Участниците не дават една стотинка. Това са някакви митологии. Тук се чувам от тук от там. Абе, господин Манчо, колко ви платиха за това предаване извън това? Е, да, викам 0 лева. Да. 0 лева. Смисъл, телевизията плаща абсолютно всичко. Дори не правим и реклама. Защото когато правиш продуктово позициониране на предаването, означава, че някой ти дава нещо. А всъщност да. Никой не ни дава нищо. Всичко се плаща от телевизията. От Нова телевизия. Добре. Чай се. Как ги избирате тия ресторанти? Ресторантите ги избираме по това какво да им помогнем. Знаеш колко пъти са ми се обаждали, може би направите кошмар, който викам, не може. Моля ми, направите кошмари в кухнята. Да, викам, не може. Викам, защото някакво ти помогне, викам, ти искаш реклама, ти направим. Аз трябва да правя реклама. Хващаш ли ги като искате реклама? Хващаме ги, разбира се. Хващаме ги. В смисъл, това е истинско реално предаване на хора, които да им помогнем, на хора, които са стигнали до този път. Само, че имайте прави, че тези хора, които се показват по телевизията или тези в кошмарите, да. Те са също смели хора, защото им изваждаме всичките кирливи ризи. Те даже дори не очакват какво ще им се случи. Те си мислят, че така ще леко ще ги, така ще ги понакараме малко, ще им се случат някакви дребни неща. Напротив, ставам. Напротив. Ние снимаме 40 часа, 50 часа, от които излъчваме 40 минути. Да. Това са 4 до 5 дни снимане, от което излъчваме 40 минути. Което им се случва, повярвайте ми, случка. Добре, де. Теб, не ти ли е гадно, като ги видиш, че реват тия баби там някой път? Напротив, става ми жал. Е, аз не съм някакъв stomp face, такъв безчувствен. Напротив, аз съм изключително душевен човек и това носи след себе си, ми става мъчно, жал ми е. Но да. От друга страна пък те са хора, които са се допуснали да стигнат до тук. И аз плача по някой път, като някой ми се скара и на мен. Случва се. Който се кара на тебе? Кой е толкова шантов? Аз, това е ненормално. Е, защо? Еми, не знам. Никога, никой не, всеки има кой да ти се скара. Мен няма, да, но... приятелите ми... само, като ми казват някой, така, ме, приятелите да са ми по някой път... Да стягат, те стягат. Те ми дават. Да. Кажи ми за кошмарите. Вие снимате колко, казваш, дни? Ние снимаме 4 дни. 4 дни. Пълни 4 дни, което събираме часово снимане 50 часа, от които излъчваме 45 минути. 42 до 45. Излъчваме. Да? Аз съм виждал там проблеми. И е най-гледното предаване за миналата година. Кошмари в кухнята. А не, бананите. А не. Ей, той. Аз не съм. Аз не съм дори в категорията. Не, да. Не съм в тази категория. Просто искам да ми разказваш истории от там. Примерно, отишли сте в Троян. История ще ти разкажа много истории. Във Враца ходи ли сте? Във Враца не съм ходил. Е, къде ще ходиш там? Всичко е супер. Но правих в Силистра.
там гарга не каца, нали? Да, и как ще каца? Изнявай, ти какво е? Тие софианци ти изяли мърчата. Моя пламен Николай Вачев се каза, той е от Враца. Николай Вачев? Точно така. Той какво каза, не чух готвач? Не? Той ми е главният готвач в момента. От това, Враца, нали? Той е от Враца. Еми да, еми кът къде, не? Да, да. И какво? Еми, ти си взел най-доброто. Да, да, да. Няма какво да правиш там. А, във Враца няма как. А, има ли места, които са ти били много странни? Да кажеш, бе, пич. Те има толкова долу... много странни неща. Виж, с кое? Всичко е странно, когато виждаш, т.е. то не е странно, то е виждаш хората докъде могат да стигнат и какво могат да направят и колко безхаберие могат да вложат всичко. Абе, това е трудно да си безхаберен. Повярвай ми. Абе, много е трудно. Как да стигнеш до такова безхаберие, до такава инертност в себе си, това си изисква някаква много жестока, как да кажа, смелост. Не смело са много жесток път. Да се оставиш чак. Да се оставиш така чак. Да. Не се събуждаш въобще. Не те удрят шамарите. Нали ето то в Силистра беше същия идиот. С извинение. Като кажеш извинение, тако и знае какво. Не, защото не е човека пред мен, ако му кажа, кой е пред мен. Сега не мога да го кажа, когато не е пред мен. Нали му го казах аз. Да. Ти си болен идиот. Нали? И всъщност този човек в Силистра наистина беше тотална щета. Човек, който отвърва страната, лъга приятелката си, жена си, всичките, отваря в хиперболи, вярва в някакви измислени проекции и всъщност накрая нищо. С 5 лева иска да прави ресторант, изкарва 1000. То няма как да стане. И всъщност аз през цялото време, аз от 9 на майка ти разказвах отзад кадри и казах, викам, този човек до последно го натисках, викам да го се хвана за нещо за него, да му помогна. Нещо да ме хване, нещо да се закача за него, да. Нещо да виждам някакъв смисъл, за да му помогна. И всъщност нищо не видях от него. Съжалявам, още едно предаване в Бургас, че не си тръгнах по същия начин. Едни хора, които бяха лъжливи, хора, които проекции, маски, лъжиха кухните, ще правим ремонти, не знам си какво, той всъщност лъжеше през цялото време. И се чудех как не си тръгнах, аз още тогава ме я, че не си тръгнах. Още съжалявам, че не си тръгнах. Избутали сте го предаване. Това, че преди 7 години беше. Да, имало ли предаване, които в момента върват да каме от повторението, гледаш и ще тук не трябваше изобщо да идвам? По принцип, не. Не, но когато съм ги гледал и когато ги произвеждаме, по някой път ме яд, че не съм казал нещо, което съм могъл да го кажа. После като го гледаш. Просто защото ти в момента ти мислиш за цялостната картина на хората и на образите. Да. И ти трябва да го хванеш абсолютно всички, за да можеш така да го направиш, че от една страна да го сътресеш, да го събориш и след което той да ти повярва на твоя капацитет. Това е много трудният момент, защото от една страна го събараш, егото му го сваляш, сваляш му всички маски, те затова почват да реват. Да. И от друга страна, след това трябва да го обърнеш да ти повярва. И това е най-трудният процес. И това е психологията. Изобщо цялото правенство, как че е психологическо. И много трудно, аз излизам като мокър парцел от него. След като го снимат. Защото ти боравиш с живи хора, които няма сценарий, нямаш нищо, те не са артисти, плачат, да. Искаш да го мостивиш, да ги погалиш, да им кажеш сега изчакай. Нали? Ти в едната и в другата посока сърцето ти също говори. И наистина мен ми става много пъти жал, защото тези хора са хора, които са живи хора, които са достигнали по този момент. Ето това момче. Къде беше чак сега? Това изглежда добре, бе? А, това е в Пловдив. А яло ли си някъде да седнеш да е така от кошмарите, да си поръчаш нещо и всичко да е топ и да кажеш пичове, да, проблема ви очевидно не е в кухнята. Ето, примерно, ето в Разлог, в един от ресторантите имах бухча, правиха бухча, там беше изключително вкусно. Даже ми викат, това няма да ти хареса. Те ми бяха казали, те се бяха подготвили, че това няма да ми хареса. И аз отивам и викам, това много вкусно, бе. Не, в смисъл, викат, ще пробваш нещо, но викам, сигурно няма ти хареса. Един от редактори ми викам, сигурно няма ти хареса. Ама викам, чакай, ще го пробвам, ще ми подали, ще не ми хареса и няма. Пробвам го, то уникално. Викам, това е уникално нещо, викам, това е героя в менюто. Да. И те обърнахме цялото предаване. Те мислят, че аз няма го харесвам, аз пък го харесах. Да. Разбираш, ето, виж какво нещо. Живо. Там се захващаш, живото предаване, да. Захващаш се по друг начин. Ма само това в Разлог си спомниш. Е. Не, защото някой път има много шокиращи неща. Е, има много помия. Има много неща, които... Виж, аз храната не я определям на лоша вкус, не ли лоша. Аз определям мисленето на хората, когато се вижда тази храна. И когато виждам, че тази храна е направена безхаберна, без мисъл, без желание и сърце, тогава мога да критикувам и да крякам. Но когато виждам, че човека може толкова и
той може толкова, това означава, че това му е капацитета. Попадал ли си на добри готвачи, които в този момент са, примерно, не са добри готвачи, но имат потенциал да станат добри готвачи? Попадал съм, да. Да си кажеш, попадал е това момче или момиче? Да, и в асоциацията на готвачите, изобщо, попадал съм на готвачи, които съм виждал в тях потенциал, но те го пропиляват. Попадал заради? Заради определени неща, заради амбициозност, заради хора, които не са били достатъчно взискателни към себе си, не са имали големи цели. Нали, всичко се определя в целите ни. Значи, ние сме големи толкова, колко са ни големи мечтите и целите. Нали, трябва да вървим по пътя. Ма пак казвам, не е целта да са ни парите, да са да ни е пътя. Като го дигна това шише, се сетих. Защо аз, ето и Токев, защо вирее мита, че много от готвачите консумират много алкохол? Не. Не е така. Аз питам защо, не казвам, че е така. Не, вече сега, това е митология. Ти си тук за да кажеш. Митови легенди, не е така. Е, ето виждам, че... Това е пак до човека, едни хора, които дойде, да, дали си готвач или не, някой пият, някой просто не пият. Просто го лепат на професията. Просто го лепат на професията. Сега, на времето беше така, защото по комунизма много се пропиха, много пиеха, защото нямаше друго и какво да правят. Защото всички бяха равни, взимаха по 125 лева заплата. Моята първа заплата в Гранд Хотел София беше 125 лева. Това е 90-та година. Работейки в Гранд Хотел София, това ми е 10-14 клас. Много исках да имам, да съм независим, да изкарвам пари, да се чувствам добре. Много ме харесаха в Гранд Хотел София, сегашния Радисън, после сега Интерконтинентал. И започнах работа в този хотел. Главен готвач беше Мотъвчийски. Това ми беше първата работна заплата. А после стана... 125 лева. Всички около мене бяха за какво го тръгна да го говоря. Всички станаха, повечето пиеха много, защото някакво прат. Всички пиеха. Аз никога не съм пил много. Обичам да си пивам, но не пия много. Нали, обичам, аз съм човек, който пия от адета, обичам да биатлийската да пия, да. Масата ми трябва да е отрупана с храна. Много аз много... Много внимавам, като пия, пиеки по-малко, после си хапвам, никога не се напивам, почти приятели никога не са ме виждали пиян, или ако си пина леко, се почевам, но много внимавам. Алкохол важен ли е за хапването? Алкохол е важен, защото храната винаги е съпътстваща с алкохол. Виното е много важно нещо за алкохол, за храната. И човек, когато уважава себе си, не може да пиеки вино, да яде и хубава храна. Важен, разбира се. Ние българите сме дети. Ние обичаме салатка, ракийка, по-бавничко. По-бавничко, ваша, нали, ето. По-дълго време. Обичаме да седим дълго време. Ние са банкетната ни култура е голяма. Но пък ние сме си такива, трябва да си обичаме и нашите традиции. Знаеш ли? Не трябва да виса. Те викат в Германия, викат, те много работят. Ами те така са свикнали. Ама ние пък имаме други качества, други предимства. Да. И тези предимства трябва да си ги използваме и да си ги уважаваме. Макар, че ние не сме глупави, не сме мързеливи хора. Въпросът е на каква летва се кланяме. Хубава ли ни е кухнята българска? Има ли такова нещо? Кухнята ни е много бедна. Нашата българска кухня не е хубава, тя е бедна. Тя е бедна по просто причина, че такъв не бил бита. Ние сме били хора, земеделци, които сме... Той идва от историята ни. Да. Земеделци, хора, които сме произвеждали продукти, не сме били богати... За нас да имаш комат, хляб, сланинка, лук, това е било достатъчно да се нахраниш. Не сме били взискателни, затова нали, не сме били толкова взискателни към всичко това, което ни се е случвало. За съжаление. Но дай Боже, че ето сега, след тези толкова години, станахме доста по-взискателни. Но кухнята ни е бедна. Кухнята ни е продиктувана от турската кухня. Имайки историята, 60, дори назоваваш българска национална кухня, всичко почти 90% присъства в турската кухня. И това сме ние. И трябва да си го приемаме. Харесваш ли някоя конкретна кухня или харесваш от кухните разни неща? Не, харесвам първо българската кухня, когато и казах, че е бедна, но си я обичам. Вкусно е, бе. Вкусно е, бедна, готино е, вкусно е. Обичам, ние готвим, ето седам, па ето почваме. Готвим много запръшки, готвим много манджи. Неща, които са доста нездравословни. Ядем много свинско, защото е най-ефтиното. Познаваме телешко, което е само едно. Ядеме крави на по 25 години. След това ядем едно-два вида сирене, овче и краве. След това козе. Айде, козето до някъде. Моето любимо обича много козе мляко. Примерно, рядко се случва да го намериш. Нали? Интересни сината, ето за това говоря. Зеленчуците, примерно, познахме един вид гъба, печурка, на времето нямаше. Само тези, които бряха гъби, ходеха, бряха по гората гъби, на магазините ги нямаше. Магазина, да видиш, кремвишите беше деликатес. Нали, затова обичаме кремвиши, искаш кавал. Да, с него започнах. Обирам пица с кремвиши, защото такава беше на времето. Имаше пица шунка, пица с кремвиши и пица с кашкавал. Това беше трите вида пица до 90-та година.
Ето това ни е модела. И всъщност ти искаш за 25 години ние да минем етапи. Ама те етапите се случват много дълго време. Нали, не може да прескочим етапите си. И не трябва, най-вероятно. Нали, затова много хора казват, ами той колко скочи. Ме той, защото той не е минал етапите, затова толкова е скочил. Да. Има си етапи. Има си етапи, които човек трябва да си изърви по стълбицата. Ти коя кухня харесваш? Аз харесвам много българската кухня, след това харесвам много швейцарската кухня, защото умирам за Швейцария. Обяснявам защо Швейцария. Швейцария е най-добре кулинарната страна в Европа и Япония е най-добре кулинарната страна в Азия. Обяснявам защо. Защото това са двете най-богати страни в света. Швейцария е с най-голям брутен вътрешен продукт от глава на света. Най-добрата страна за живеене. И най-много пари има там. И там, където има много пари, има и много добри готвачи, много добри кулинари, много добри продукти, много добри училища в хотелиерство, ресторантьорство. Всичко това носи след себе си най-добро. Япония. Япония е трета най-богата страна в света, с много малка територия, но с много население и е взела най-доброто от азиатската кухня. Както помежду другото и Швейцария. Швейцария е Италия, Франция и Германия. Всичките най-добри готвачи, французи, немци, италианци са в Швейцария, защото има най-много пари. И там може да еш най-добрата френска кухня, най-добрата немска и най-добрата италианска. В Япония може да еш най-добрата азиатска кухня. В Япония, в Токио са най-многото ресторанти Мишлен в света. Всички казват Франция, не е така. Япония в Токио има най-много Мишлен ресторанти като град. Да. 160 Мишлен звезди. Майко. А сега, при малко като каза за сирената, ние имаме тук, викаш, три сирена, като едното добре, трудно се намира, Швейцария има 200. 200? Колкото има 200? Аз ги обичам и нашите. Не, ние не ги сравняваме, просто сравняваме бройката, защото ти кажеш, ами 200, да, едните са бедна държава, в Евиен, богата там, държава. В Евиен, където е извира водата Евиен, да. Минералната вода, там има 60 мандри. 70 вида сирена има в този регион. 70. Ние имаме 2. Ми си ги обичаме. А са вкусни, бе. Ме са вкусни. Нали, но, нали, говорим за... Моли да усетиш 70 разлики в тия сирена. За какво са им? Как може да си уникални с аз? Винаги, дори когато съм ходейки, много обичам да ходя по Мишлен ресторанти, много обичам да ходя и винаги си поръчам сирена. Аз не съм по сладкото, но винаги си поръчам сирена, защото виж, сиренето е мисъл, сиренето е производител, който е вложил мисъл в него. Той е вложил вкус, той е вложил, го е слагал пък млякото, къде го е добавил, пък колко го е прецежал, пък колко време е втасвал, пък колко време го е съсирвал, не знам си какво път съсирването път. Те са то неща, да, които изборяваш, за да може да направиш много добро сирене. И ти виждаш мисълта на производителя. И всъщност, когато го видиш, ти усещаш неговия вкус, неговата мисъл, неговото вдъхновение в това, което е правил, като вкус. Нали, защото миналото година ходихме в Грюер, където е най-известно място за сирена Грюер, там се намира, виждаш, примерно, там се прави раклета. Раклета е много интересно швейцарско ястие, което раклет с кашкавал отгоре с месото, пък си го топиш. И това е уникално. И то е с история 150 години. Кажи ми, кой в България има такъв производител 150 годишна история. Нали, лошото е, че ние имаме голямо прекъсване. Моите баба и дядо, примерно, те са завършили, прадядо завърши в Италия. И представяш си, какво се случи с този комунизъм тук? Представяш си, какво им се е случило? Случка. Случка, истинска случка. Ема, такъв е живота. Да. Такъв ни е пътя. Трябва да си го имаме. Ние, трябва да си... Миналото ни е минало. Трябва да го имаме. И то си е такова. То ще изиграе по-добра роля по-натам. Напротив. Стига. Какво значи напротив? Какво имаш преди да изиграе? Исках да кажа, че този път, който сме минали през комунизма и сега промените на... Защо бе, комунизма имаше много неща. Ние дори тях не ги използвахме. Ти не можеш да имаш отрицание. Ние сме цена отрицание на отрицанието. При комунизма имаше какво? Имаше БДС, добър стандарт. Имаше доста хубави неща. Добре училища, добро образование. Имаше доста други неща. Да. И ние не ги използвахме. Само, че ние не ги надградихме, а ние седиме още на това ниво, за съжаление. Не знам, аз не съм бил добре, тогава. Това време... Да. Казвам ти ги, защото като виждам мисленето им, да ще виждам цено винаги за това се сещам. Еми, да. На здраве. На здраве. Чай си сипа и аз. Съжалявам малко така носталгично, но това е положението. Не е проблем, защото ти, както каза и преди малко, историята тя се намира и в ястието или какво? Ми да. Какво лошо има, нека си. Ми да. Затова ме питаш за българската кухня. Кухнята ни е от една страна хубава. Родопите е най-благодетелство на българска кухня, на кухня, която наистина ти дава бита, дава ти мисленето, дава ти хората, които се, как да кажа, вълнуват. Например, да ти направят
в сумка, не, буска. Знаеш какво буска? Колбас от буска. Има един, е такъв, аз съм открил цяла България да търся рецепти буск. Това е, тести са на прасето. Пълнат го вътре с месо, става уникално вкусно. Да. Е? Хората. Е, виж? Знаеш ли? Знаеш ли, аз много хора не знаят от какво се правят и саламите, и от какво се слага, и какво се слага в... Да. Аз съм ги виждал и съм се разочаровал. И надемичките в какво се пълнат. За съжаление, съм се разочаровал наистина. Не искам да говоря в момента, точно защото всеки има собствен вкус. Аз лично в български колбаси гледам почти да не ям. Казвам ви го най-често. Точно защото знам какво се произвежда. Ние, нали, чисто вече в икономическа част... Ма хубаво е да ни разкажеш, ние що да не знаем. Хубаво е да знаете, да, защото в икономическа част ние купуваме замразени прасета и меса от чужбина. В Полша влизат най-много. След това се минават през кутери тези колбаси, след което се произвеждат. Но много малко, ние нямаме достатъчно производство на свинско, за да може да правим добри колбаси. Тоест нямаме достатъчно месо и купуваме замразено, което аз не го харесвам това, но пък такава е индустрията. И на базата на това правят се колбаси, които не са окей за мен, защото правиш българска луканка с свинско месо от Полша. А добре, а какъв колбас да си купуваме? Аз обичам салами, бе. Колбас, майка му стара, бе. Казвам колбас, който наистина е с доказан произход. Произход, който наистина е от малък производител. Производител, който си държи на името на малката ферма, на малката мандра или на сиренето по същия начин. Неща, които не са толкова индустриални. Защото когато влеземе в индустрията, означава, че всичко се обогатява, за да имаш ресурс. Което, за съжаление, индустриално живейки в света... Такъв е света, такъв е света, да. Но пък... Нали, дори тези колбаси, които се едат в момента, те за колбаси, аз лично не ги харесвам, ако само ти го кажа. Ама по принцип, аз мисля, че трябва да се говори много повече за това, защото в световен план най-много раково болни и причината за раково болните най-често е храната. И смъртността, лошата храна. Хората не ядат добре, не се хранят добре, пред целия си живот. Това създава най-много болести, повече дори от грипове. Храната е 60-70% от здравето. Аз мисля, че трябва да се говори за това. Трябва човек много се замисля какво еде, аз също се замислям много. И всъщност, когато се замислям, гледам да не ям много, но понякога път си изкушавам, ям и вечер, но гледам вечер почти да не ям, но пък обичам. Но храната е много важно нещо. Ние, нали, както храната е тихата тренировка, т.е. ако ядеш нормално, правилно, това означава, че тренираш. И от друга страна, храната и 70% здраве. Когато вкараме в организма, това ще черпим. Тоест това, което ни е влезено през нас, нали? Сладокусността, този апетит, който всеки има, но трябва много да внимава какво яде и как яде. Все пак, аз за това се връщам на комунизма за български държавен стандарт, защото на времето пък този български държавен стандарт гарантираше някакво качество. А ние в този преход, ние не можахме да се напаснем според тези стандарти и да използваме тези стандарти като правило. И всъщност много станаха гаражни производители и на база на това дойде този мит, че колбасите не са хубави и лоши и всякакви. Точно дойде този гаражен мит, защото всеки почна да прави нещо, което не разбира. И затова хората започнаха да нямат доверие в нищо. За съжаление. Точно защото този преход ни даде точно този път. Нали, сега всеки се опитва да го изправи, но много трудно. Защото вече сме свикнали на този начин. Значи... Много си обичам държавата, да ви кажа честно. Нали, не скараме. Може да се обичам, защото като пътуваш в чужбина, виждаш колко ние сме добре. Айди в Германия да си купиш в вече са през нощта хладилник. И да си купиш печка. Айди в Германия и в Швейцария. Няма шанс да си я купиш. В събота и неделя от 4 часа от 4 часа в Германия, след 4 часа или в Швейцария, след 4 часа нищо не работи. Ма нищо. На другия до понеделник. Ние се си хокаме нашата държава, не е много хубава. Ние си поеме екстрите и ние ги свикваме с тях, искаме повече. Да. Не оценяваме това, което имаме. Да. Аз това ти казах. Отиваш в Швейцария, някакво какво си купиш. Нали, много обичам тази страна, ама понякога като да отидеш да обядваш. След 2 часа няма шанс да обядваш. Няма шанс. Никой не работи никой след не работи, 2 часа. Да. Така е, да. Никой. Вечерта 7-8 часа. Отварят в 6 часа. И всеки си прави резервацията до 2 часа. Да, и ти 2 часа отива, прави си резервацията бърза, до 2 часа. Аз съм правил така, ако отивам в Швейцария, знам къде ще хода, примерно, знам, че ще до 1 часа трябва да се направи резервация, защото 2 часа вече нямам кой да яде. Няма обяд. А ние в България всички отиваме, излизаме, купуваме влизаш, си, излизаш, да. Влизаш, работи всичко целогодишно, денонощно, обедни минута, всичко си работи и трябва да си го обичаме това. Това знаеш какво? Това услуга, ето сина ми е студент в Виена. Той вика, по някой път е така се. Я доста се викаме, и вика, що не съм си тука. Викам, защото не мога да си купа нищо.
И той сам се ядосва. Да. И той си прави сметката. Прави си. Той, виж как правилата ги налагат и ти почва да съблюдаваш правилата. Ние така... Така че трябва да се обичаме много наша страна. Да, със сигурност. Да. Ходихме... И много ми липсва. Да. Ходихме преди... преди... Ето го. Няколко месеца, не си спомням при колко месеца, ходихме да гледаме Интер Барселона в Милано. Да. И останахме три дни с приятели. С кума ми, всъщност. И да. Нашия хубавец ми кара да ядем нещо на обед. И от летището, айде на обед, няма, брат, ако нищо не работи. И аз му викам, бе, я виждам, не е събота, неделя, нещо не... Не е събота, не е неделя, просто нищо не работи. Ние наистина, нас ни липсва само единственото да работим по правилните стандарти, да наложим системите, които да управляват. Но всичко това, което си го имаме, то е много хубаво. И ние свикваме с него и то ни става като даденост. И тази даденост, да. Наистина, ние искаме, да, ние искаме повече. А всъщност ние имаме много. Трябва да, наистина трябва да го мислим в тази посока. Знаеш, ние с тебе се заговорихме за тия колбаси, за тия неща, от това, че обичаме масата да ни е оттрупана, като сядаме, да пиваме, да хапваме, да седим дълго време. Ето това, да седим дълго време на масата. Българина претърпя един такъв, ресторантьор българин, претърпя един катаклизъм такъв наскоро, но не всъщност май доста време вече мина. Като казаха, държавата каза, няма се пуши вече в ресторантите. Не може. Не, не подсеща и за това нещо. Е, добре, де. Ама тогава вече не можеш да седиме дълго на маса, особено пушачите. Защото... Против. В смисъл, аз, когато вкараха цигарите закона, се радвах страшно много, даже давах интервюта за това нещо, че ще станеме на еднакво. И викам, сега ще изпъкнем те, които знаеме, можеме, готвиме, знаеме как да го правиме, знаеме всичко. И сега ще изпъкнем и станаме по-добри. Да. В смисъл, ще имаме повече клиенти. Обаче, какво се получи, ще стане лоялна конкуренция. Там, където на много места се позволяваше да се пуши или си плащаха да се пуши, на много места не се даваше да се пуши. В смисъл, аз при него спазах правилата, при мен имам ресторант, който не се пуши, но имам и две зали, които са за мене, които съм седнал съм в моя хол, там мога да си пуша. Да. Това е моята зала. Но аз бях изключително затруднен, когато вкараха този закон 2012 и то се получи точно тази ненояволна конкуренция. И всъщност до ден днешен много от местата, където се ходи, се дава да се пуши, но много места не се пуши. И всъщност пак се разграничават двете касти. Нали? Ето това е системата, това е държавата, където трябва да си дойде на мястото. Защото ако ти еш в Швейцария или в Германия, там никъде не се пуши. И там хората са си свикнали, че не се пуши. Да. Само, че ние тук в България много сме свикнали, че може да минеме от тук, по от тук, по от ляво, по от дясно, да се случат някакви неща. Такива сме си и така сме устроени. Но тогава, когато ставаше въпрос за цигарите, тогава аз имах огромни затруднения. Свали ми се оборота с над 50-60% по времето ми. Mm-hmm. За една година и половина, тогава, когато... Само ще дам един прост пример от един клиент, който пушеше при мен, беше всеки ден. Имаше си маса, запазена за него. Той си пушеше в ресторанта. Той праше средно на ден по средно между 150 и 200 лева на ден. Това означава, че той имаше 22, 4 хиляди лева. Аз загубих от него 50 хиляди лева оборот за рамките на една година. От един човек? От един човек 50 бона. Това са всички 25 хиляди евро. Чакай бе, хората какво избират? Говориме оборот. Цигарите или яденето? Говориме оборот. Само, че има хора, които избират яденето, но хората, които обичат храната, както аз обичам храната и цигарите, избираме едното и другото. Да. Нали? Но когато отивам в Германия и Швейцария, аз знам, че там не се пуши. Дори Айкос не може да пуши. Тук сме много... Нали? Дори това не може да пушиш. Там спазваш тези правила. И се криеш и пушиш така по-ляво, по-дясно. Да. Видят това, така. Нали? Правиш го. Аз също съм го правил. Не съм бъркален сетец и Богу не е драг. Да. Аз също съм го правил, защото съм пушач. Но всъщност правилата са за всички. И там, знаеш какво е много странно нещо? Че там не ми липсват цигарите. Там мога така да си пия вино, да си говоря и знам, че ще си говоря и не ми липсва да излезна да пуша цигара. Докато тук, що сме свикнали на този начин, ние търсиме този начин. Точно така. Нали? Да. Нали? И беше много стресиращо. Стресиращо за обществото, стресиращо за ресторанти, стресиращо за хората. Нали? Беше много добре избор. Нали? Пушачи и не пушачи. Имаш зала за пушачи, зала за пушачи. Както Австрия го въведе, това последните три от тези последната страна от Европейския съюз, която забрани тотално цигарите, но това беше преди две години. Mm-hmm. Те бяха разделени пушачи и не пушачи. Аз често ходих сме на нова година в Австрия, пушихме си и бяха го забранили при нас 5-6 години. И беше законно. Всъщност, това голям проблем беше. И това, нали, когато ти въвеждаш нещо, каквото и да бъде то, ти трябва да можеш да умееш, да контролираш и да
това нещо да се спазва. А всъщност в България нищо не се спазва. Точно ние за това сме, защото минаваме всеки път метър. Демек, ти тогава си изпитал... Аз ще почти да затворя, ако да ти го кажа. 50%. Аз ти как от един клиент загубих за една година 40 хиляди. Само от един клиент. А толкова много, банък правих от, примерно, от 100 лева, паднах на 35 лева. Оборот от 100 на 35. Знаеш какво е това? Ти понимаеш какво е? Има 50 човека персонал. Три пъти ме събарат. Един път ме събориха с цигарите, това втори път с ковида. Тук с ковида не говоря колко съм загубил. Е, кажи ми де, какво? Като стана... Не, защото те първо бяха само да довърша за цигарите. Първо бяха, вече не мога да се пуши в ресторантите, направете зали. Хоп, строите зала. Строиме зали, аз инвестирах в, да, в вентилации, в не знам си какво, ремонти, викам сега, ве... ще ги убия, кухнята ще ми е най-добрата, инвестирам да. Кухнята, викам страшно ще. И накрая страшно, че ще да затворя. После това, айде махайте това, ето ви махайте това. Онова... Само губи са пари, защото няма, пари, да. Няма, не е установено няма да кажа, никога, ето това е. Ето правя градината на Солунска, отивам, правят ремонт на Солунска, отивам при кметиците и казваме, госпожо, викам кметица, викам така и така, викам спряхте тук, викам при нас, кога ще дойдете да правите ремонт на тротуара, защото аз трябва да извадам масата отвън. Да. А тротуара ми е равна бубунка е така на Солунска. Дали, викаме, искам да си го направя, да ми е хубаво. И тя вика ми, скоро не се очаква да правим ремонт, вика следващите 4-5 години няма да правим нищо. Викам така ли, викам добре. И тя ми даде разрешение да направя ремонт, Бог да е прости жената. Ти да си го направиш. Ти да си го направя, инвестирах си го. След 3 месеца ми се обажда, вика ще правим ремонт на градината. Абе, викам, как така, викаме? Е, тогава фърлих 15 хиляди, тогава ги загубих. Ева си. От идиоти. Наистина. Да, ние смееме сега, ама. Но и се смеете, ама това всичко ти излезе от джоба, през всичко това ти е минало. Аз имам такива всякакви случаи. Това е, в смисъл, как да ти го обясня? Хора, които наистина са за малко и за малко са, да. Нали, те въобще не те се замислят какво се случва. А с периода с COVID? COVID-а беше за всички, беше не само за мен. Той беше за всички. Да, и беше много труден. Ей, дайте една пръчка. И беше много труден за то, как се казва, за то бранш. И включително и за дискотеки, и за заведения. Да, защото човека се влияе от всичко. От COVID-а една година не съм работил. Една година ние бяхме почти затворени. Мисля, ние работихме 3 месеца от всичко това. Аз една година бях затворен. Загубих страшно много. До днес ще си изплащам дълговете. От COVID-а. А затворихте ли тогава? Ами аз затворих 6 месеца, 7 не работих, от които това представи си през преди това 2 месеца и след това 2 месеца стана една година. Тази една година аз имах 50 човека тогава персонал, затваряйки ресторанти, плащайки осигуровки, заплати, какво ли не. Загубих страшно много, но такъв е бил живот. Той е бил не само за мене, той е бил за всички. Но пък нали, държавата, ето тук това си е място, но ние търсиме причина в държавата. Няма, всеки трябва да си помогне на себе си, но рамката е държавата, която си дава правилната рамка. Нали, но всички са го били потърпевши. Много хора им починаха роднини. Това беше страшна работа. Много по-тежки неща, да. Е, разбира се. В слава Бог, че имам приятели, които ме наистина ми помогнаха в най-трудните моменти. Повярвайте ми, приятели са най-важното нещо на света. Ха, да, така. Доктор Михайлов е тук. Наистина, благодаря на това, че имам такива приятели от себе си. Той откъде ти, приятел? Той ми е приятел от много години. Аз не казах, той е собственика на Рамос, мак от друга страна. Той ми е помагал много и до днес ще ми помага. Ми е приятел години. Значи той не е имал проблем с COVID-а, че... Напротив. Доста, напротив. Доста работа тогава отвърлиха. Ами да, ама това никой не е очаквал такова нещо. Да, виж, така. Много е важно нещо да... Не се шегуваш, ще го обясна. Значи човек е тогава е готов, когато е подготвен. Независимо какъв си. Дали си бил в тази ситуация, която съм аз, или той е бил в другата ситуация, и всеки, който го е попаднал в тази ситуация, всеки трябва да бъде подготвен. А когато ти си бил преди това, извел един много дълъг път, дали е дошло или не е дошло, се тая. Това беше ужасна ситуация за всички. Не, говоря ти, че ти преди това сееш. Има една книга да сееме. Сейки повече, след което получаваш, но преди това си посял. Да. Я ми кажи, понеже като те гледам тук и си, нали, в предаванията си викам, той взима ли пример от световните телевизионни готвачи, които си гледал, примерно. Тертипа е Гордън Рамзи. Да. Например. Като си го гледал, казва ли си, е така ще се държа. Е това ще правя. Не. А как така телевизията избира то тип хора? То тип готвачи? Не. Значи,
много важно нещо е да бъдеш такъв какъвто си. Аз съм такъв какъвто съм. Аз не играя сходни сте. Роля. И ти можеш да се подправиш. Бъдеш... кое да кажа? Сигурно мога, просто няма да е готвим. Ама не, няма си ти. Да. И аз съм същия. Няма съм аз. Познаваш ли се с някой от тия готвачи? Не, но имаше такава идея. Познавам се с кошмари в кухнята на Сърбия. Имаше такава идея, Гордън Рамзи, да се съберем всичките кошмари, които се правят. Това беше да бъде много яко, но се размина. Но имаше такава идея, да се съберем всичките, които правим кошмари в кухнята, във всяка една от страните. Те не са и малко, не са и много, но да се съберем всичките на едно. И да се напият. Еми, сигурно. Е, добре, поне вода. С вода. Еми, не, защото ако се съберете всичките тия, брат, това е... Е, това ще бъде много яко. Това е епично за гледане. Така е. А преди малко каза за кошмарите, да викаш, примерно, искал си да си ходиш, пак те са лъгали, пък те са правили еди, какво си е, що си, и ти е съчувствал си се гадно. Това обаче е хубава телевизия. Става много интересна телевизия това нещо. Телевизията обича такива работи. Дали за щастие, дали ще за нещастие. Не телевизията обича всичко, а камерата хваща всичко. Камерата никога не може да излъжа, камерата винаги хваща абсолютно всичко. Естествен, красив, хубав, достоен, всичко хваща тази камера. И през камерата хората виждат какъв си. Но няма да може да ги излъжиш. Как, като започнахте кошмарите, ти трябваше там да движиш из тия ресторанти и такова, ти как свикна с тия хора? Защото ти не мръднеш без камера. А някой път има... Мариан Господинов ми оператор, който седи с мен, той ми е приятел много години. Той седи с мен и ходи постоянно с мен. По някой път той обича много хубаво. По някой път се замотва, защото и той не говори по телефона. И тук ще викам, а тук викам, аре, къде си, бе? Викам, аре, че трябва да снимаме. И той по някой път се... Почвах и да говоря, викам, иди тук веднага. Постоянно ме следи с камерата. Да, защото ти самият ти трябва да свикнеш. Да, предаваме, все пак може да говори един път по телефона. Се викаш, един разговор мога да направи. Ходил ли си в ресторантите след като си минавал, след като се правили предаване? И какво? Проверявам ги всичките, говоря с тях. Някои затвориха, някои продължиха, някои хора се върнаха на същото ниво, точно защото всичко зависи от нас. Всичко зависи от хората, които го произвеждаме, всички зависи от нас, какво правим и така нататък. Всичко от нас, бе. Не, никой не е виновен. Интересно ми беше дали си ходил след предаване. Направили са някакъв ресторант, станал хубаво. Ходил съм, някои хора направиха много, много добра, много добър бизнес. Тези от Стара Загора направиха още един ресторант, направиха в Капана. Много от хората, много от ресторантите продължиха в същата посока. Браво. Развиха се, много от хората затвориха. 60 на 40. Правихме едни влогове с жена ми, с Анди и Яна. И решихме, че ще ходим по ресторанти, в които си ходил. И няма да казвам къде ходихме. То го има в един влог. Ама вие го правихте, бай? Това вие ли правихте? Извинявай. Да, извинявай. Що го направихте? Що не ми се обехте? Кое? Той добре са го направили. Ама кое? Аз ти мога да знаеш нещо друго. Аз имах едно, когато ми правиха на мене скрита камера в моят ресторант. Не сме ние. Това... What the fuck? Верно? Да. Как така скрита камера? Скрита камера, сядат и си почват, поръчват си това, бълнова, правят ми оценка на менюто, на това, което са яли и всичко и накрая. Да, бе? Не, това не сме ние. А, добре. Ние знаеш какво направихме? Имаше, тръгнахме на път до Велико Търново. И бяхме решили, че ще пътуваме примерно 3 дни. Ще спираме днеска, сме в този регион. Тук Ботевград, еди, какво си. Следващ ден отиваме Ловеч, Габрово и си обикаляме там. И ето, да, е това. Е, тук сме в тази пицария си бил. Да. Отзад. Даже малко по-назад. Това е в Ботевград, само че, за съжаление, собственика почина преди 2 месеца. Той беше много младо момче. Краси. От катастрофа. Бог да го прости човека. Наистина от катастрофа почина и аз го разбрах скоро, като правих в Лидъл. И там ми казаха, че е починал. С младо детенце, наистина. Беше уникално момче, много надъхано. Момче, което вярваше в това, което прави. И беше изключителен човек. Изключителен, достоен, точен, коректен. И всичко това, което му казах, го следваше като отче наш. За съжаление, почина. От катастрофа. Трябва да се пазим. Не искам никой, така да приключваме. Няма да приключваме така. Така в живота, да кажа, част от нас е. Да, така е. Исках да ти кажа, че ходихме по тия ресторанти, в които ти си бил. Бяхме в Габрово, в Ботевград. Габрово затвори. Единият, другия работи. Еми не знам в кой ресторант. Тоест в Мола затвори. Не в Мола. Един, който беше до реката. Mm-hmm. Беше много вкусно. Много се скефихме. Mm-hmm. Беше много приятно. В Ботевград също беше хубаво. Ето, тук сме си в Ботевград. Не си обикаляме. Това е прекрасно, да. Абе, нещо весело да е. Стига, ме върна сега, след сетих за момчето, наистина.
наистина много харесах това момче. Аз, когато правях сезон на кошмари в кухнята, винаги накрая на два пъти от сезоните събирам всички участници, ги събирам при мен в ресторанта, правя им гала вечера, бюфет и хубаво, изваждам всички готвачи, както нали, да се кефат и да видят модела, какво съм им говорил, какво се случва, какво да бъде. И те страшно много се кефят и всички идваха и беше много голям, защото те никой не се познаваше, но от друга страна хората доста се забавляваха, т.е. участниците. Наистина това е много хубаво. И с черешка съм го правил много пъти, правяки сезон на черешката, после всичките ги кана при мен в ресторант. Нали, правя такива събирания, за да може да се съберат всичките на куп. И с кошмарите и с екипа посъчен. Всяка година ги събирам целия екип и кошмари и черешка при мене да хапнат, да пинат, да съберем всички, да си поговорим, да си кажем всичко това, което е. Аз се опитвам да дойда в твоя ресторант вече половин година. Ела да е. Е, какво е? Аз звънна ли за резервацията, но няма шанс. Всеки път, някой път може би трябва да ида там на вратата, така, тото заповядай. Сам имаш телефона вече, имаме си телефон, вземе да ми звъннеш. Аз викам, не, просто ти казвам, че наистина е страхотно. Да. Казвам на жена ми, викам, ти прави резервациите, да, за да не съм аз. Има. Абе, има, ама нема. Ето, казвам. Има, ама нема. Да, да. Което е прекрасно, което е прекрасно. Кажи ми бързо за сезона, който сега ще правите кошмарите пак. Да. Имате ли вече хора кандидатствали? Имаме доста кандидатствали. В момента екипа се събираме, за да може да още трябва други месец да съберем. Да можем да пратим адютантите, така да кажа, да. Посланниците, за да могат да видят първо да ги, без да знаят, че са от кошмарите, да видят какво, как правят, какво правят и след това влизат редакторите да говорят с тях. Аз не се запознавам. Моля те. Какво? Когато тръгнете да правите сега новия сезон, нали накрая правите една вечеря с ресторанта, който сте завършили, правите една вечеря. Да. Там те канат приятели, хора от града, вие правите реклама в града, да. Нали... Показваш им как се прави най-малко да си сложат табела. Нали? И събирате хора вечерта и правите, правите една вечера. Да. Викнете ме на една такава вечера. Викнем. Моля се, всеки път... Абе, ние черешките искаме да викнем, а ти не искаш. Абе, мани черешките се. Къде искам да ти подаря нещо? Вие не сте ли искали така? Е, така, да го гледаш, е, сега искам да ида там да видя какво па толкова са направили. Тия хора, които идват докато ти си в този ресторант, си отзад. И хората са случайни... Просто влизат в този ресторант. И ти като влезнеш вътре в салона, да. Те как реагират? Не са ли таки, сега си еба майката? Ами обикновено, хубавото, че бързо ме обслужват. Не! Хубавото, че бързо ме обслужват, да. Имах... Да, сега като ходиш по ресторанти, не, ли, те... не са ли такива малко, не са ли по-стегнати? Доста са по-стегнати. Всеки път, като сме с приятели, викат, е, Иване, тих дойде и пенага почета, бе, те обслужват. Не. Това съм си извоювал сега, какво да направя? Такъв съм. Да, да, плашещо е. За някой ресторант е плашещо. Искам да ти подаря две книги. С удоволствие. Хайде да ги видя. Две. Различни ли са? Ей, нещо на Хари Потър ли ми носиш? А, да, Хари Потър. Ето, какво е сега това? Имаш вече пликове, правиш. Да. Както с Барен Динър. Да, да. Мечти и кошмари. Тази съм я чел. Някой да ми намери химикалка. Да, химикалка те ще ми дадат. И другата е на, това е на издателство Кактус, моето издателство. Човека вече е издателство. 20 има... български топ. Тя и тази, а Кактус и тази. 20 български топ готвачи. Това са на всички известни българи готвачи, които правят съвременна българска кухня. Изключително интересна книга. С Андре Токев е на първо място. След това Виктор Ангелов са тук и всички останали. Аз съм издател на книгата. Тъй като издавах и тази книга и правих тази. Колко време я писа тази книга? Значи тази книга е създадох, като беше най-проданата книга 2018 година, сега ще я преиздам наново. Тази книга е писах 6 месеца, доста сериозна работа върху нея се случи. Това е моят кулинарен път с кулинарната ми история вътре. Ти чуваш ли какво ти говоря? Аз те чувам, да, обаче съм такъв, там дадоха ми тук на Office One маркер. Не, много е голям проблем. Аз те чувам много добре. Аз съм я чел книгата ти и съм... Който не я чел, трябва да я прочете. Има и рецепти. Тя да. И черпи се, сега ще я преиздам на ново. Ето. Е, това са си бестселъри, бе, човек. Да, да. Да се преиздават. Ой, чакай, химикалка ли имаш? Да, да. Оф. Дадоха ми от твоя екип. Да! Сега сме като в шоуто на Слави. Напиши ми пожелания накрая. И аз. Аз ще го прочета. Да. Много ти благодаря, че ми беше на гости.
Изкарах си невероятно. За Тото с много уважение и респект. Следвай мечтите си. Ще ги. Обещавам. Обещавам. И онази ми разпиши. Да, моля те. И тук освен, че той много е интересно, ако не сте я чели, трябва да я намерите да четете. Освен, че има снимки, истории и има и рецептите и за историите, които разказва. Много е готин. Наистина са много хубаво направени и много добре описани и винаги има едно нещо, казва се моя съвет накрая долу за рецептите, за мислите. Малко по-различна книга. Много хубаво е направена. Всъщност не съм чел друга такава книга. По този начин направен. Стилът е много различен. Много хубаво. Щастлив съм, че ми беше на гости. Изкарах си невероятно. Надявам се и вие. Гледам, залата е пълна. Хората се забавляват горе. Аз благодаря. Обещал си ми, че ще ме поканиш на кошмари в кухнята, на едно ядене. На едно хапване, аз ще кажа, ще викна един специален гост и аз ще долу да пробвам и ще викам това е гадно! Е, няма да. Какъв е тоя кимион? Ще те покана, разбира се. Ще те покана, за мен ще е чест. Благодаря, за мен беше привилегия, че съм тук след твоите гости, след всичко това, което се случи. Ти си, виж, копиш тук. Топ. Ти си топ. Искам само... Искам само преди да приключиме да ти кажа, че вече аз ще се обаждам в ресторанта. Да, не, аз се обажда жена ми. Да. Се обаждам аз и аз ще идвам. Нямам търпение да дойда. Вече знаеш баща ми и той е готвач. Да, да. Искам, ще дойдем една вечер при теб, ама ще дойдем така от обед тази вечер, да я направим хубава вечер, от обед ще почнем. Да. И да хапнем всичко и да пинеме от всяко нещо да опитаме. Нямам търпение с татко, майка, няма значение, колкото човека дойдат. Искаме една хубава голяма маса да отрупаме и да изкараме дълго време и да си говорим както си говорим сега. Още по-благо, защото на маса става много благо. На маса още по-благо. Един си бяхме на маса, аз се чувствах като вкъщи. Чувствах се прекрасно с теб, защото ти ме разкадрова, разкости ме, айде така ще го кажа. Тука, там, това по-нова, па ти така, па иначе, па защо, па какво, па как. Нали, което е хубаво, това е най-хубавото нещо. Хубаво. И ти благодаря. Бъди такъв. И мерси, че беше много честен. 100%. Нищо, че там за посудата ми, но след тая. Така ще го оправя, обещавам, ще го оправя. Като дойш другия път, ще виж, съм го оправил. Дами и господа, благодаря ви, че днес гледахте това подкаст. Абонирайте се, ето казах ви, мина ново време. Имам турне. Точно така. Ако изобщо някой го гледа това нещо до края. Купете си билети Варна, Бургас и Пловдив, юни месец, 12, 14, 16 билети в Eventim каста и мрежата на Eventim. Днес мой гост беше един човек, който сега вече разбрах, защо тропа по масата с истинско право. Разбрах как си го е извоювал, разбрах откъде е маята и разбрах, че не съжалява за нищо, дори когато е бил понижен. Той знае, че е бил прав. И човек си отстоява принципите. Умолявам ви, отстоявайте си принципите, защото няма друг смисъл. И това ще ви направи добри. И един ден, ако имате книга, на нея ще пише топ. Днес мой гост беше топ готвача. Шеф ще кажа. Шеф Манчев!